Господи, за пореден път с колебливо упование в Твоето благоволение набелязах предварително за настоящата молитва, каквото имах на сърце, с равносметката за сухота и празнота от към духовно съдържание в душата си. И все пак с единствената надежда, че към тази публична изповед в писмен вид, продиктувано от чувство на безполезност за служение такова, каквото то би трябвало да бъде, Може да съм бил подтикнат съгласно останалата неосъзната за ума и чувствата ми Твоя воля, за да бъде подчертана една обща за всички ни жизнено важна нужда от помазание и водителство от Святия Твой Дух, за всеки тук призован да бъде употребен от Теб за обща полза. Свети Отче, дошли сме, всеки със своите проблеми и нужди, с пълно съзнание за нашата човешка недостатъчност, но с желание да бъдем в по-близко общение с Теб, чрез единение с Твоя възлюбен Син, когото не само приемаме с вяра като такъв, но и умоляваме до края на дните ни да бъде наш Изкупител, Спасител и Господ. И сега протягаме ръце към Теб за духовното си оживотворяване, за една по-осезаема връзка със Святия Твой Дух. Молим Те, благослови така настоящото събрание. Не се виждаме способни да Ти бъдем угодни другояче, освен чрез Твоята благодат свише. За да пребъдваме под Твоя покров, във всеки миг се нуждаем от очистване и от освещаващото Ти присъствие, Господи. Мнозина от нас, в това число и на първо място поставям себе си, сме с въпиюща нужда от едно по-изчистено открояване на новото създание, което трябва да бъдем в Христа Исуса. Често губим ориентирите си и не съумяваме да се вместим в тази си нова идентичност. Помагай ни, Господи, в противостоянето на осъдителните щения на живущото или тлеещо у нас старо естество. И утвърждавай ни в Твоите пътища. Дори ако трябва понякога противно на нашата човешка воля, предпазвайки ни от погрешни стъпки. Продължавай да ни преобразяваш, да насищаш и привеждаш душите ни в съобразност с Твоята свята воля. При изпитания извеждай ни на спасителния бряг. Предупредени сме, че скоро предстоят такива. Помогни ни достойно да ги посрещнем и благополучно да излезем от тях. Това е и главната нужда, за която имам на сърце да предложа да се молим, заедно с другите конкретни такива, които има да бъдат представени. А сега, преди всичко, искаме да Ти отдадем благодарност. Душите ни Те благославят, Господи, според както е писал псалмопевецът, за всички благодеяния, много от които са останали при това незабелязани в изминалата част от живота ни, и на първо място за най-великата милост, осъщественото на Голгота изкупление и спасение, с които даряваш всеки от нас лично в качеството на му напростен грешник. Бъди с нас, Господи, бъди на в името на Господа Исуса Христа. Амин. Първа песен, хвалете Царя. Хвалете на Господа, небесния Цар, властейте любящи нас Господа, Той рожден бави белый крепок насти. Thank you.
541, slava te. Privește-o buria ta, dar
Я вас сожалею, прибежище от бурята. Прибежище от бурята, о славна моя корона, прибежище от бурята, за мене вечно си добро, прибежище от бурята. Карара моя, прибежище от бурята. Алілуя! Пече диве, благословені потоки, нам утешава Господь, последні дні ще і зліва, Духа всі нас чака плод. Потоки, чакаме боковешта, капчиці падат, но просим, потоки от небеса. Благословені потоки, що се живят на грех, і отеслозна пустиня, Вахай обращата свят, живи потоки, чакаме боковешта, кавчиці падат, но просим, потоки от небеса. Благословені потоки, Боже, прати за нас, мирите бедо и сахар, искаме дождь в този час. Живи потоки, чакаме боковешта, капчиці падат, но просим, Потоки от небеса, благословені потоки, Господи, поскоро дай, іскрено ние те молим, Духа си над нас излей. Живи потоки, чакаме боковешта, капчиці падат, но просим, потоки от небеса. Амин. Следващата 5-4-4. Айде. 5-4-6. Бог е мой приятел, Oh,
Отца, в нуждах полезным, не была предавом земли Якова, а посредством я вас не побия зов, чуй зуб сердцем заду, и все станешь нов. Кога спаси, те раз любов и мир.
veci ti, toga prostor ti zlipa, Bože moj, veci ti, veci. Kad je zatvorit Hrista, pred dolini polja, to ne voli za reka, a kad slavo je da smest Hrista. Kad je zatvorit Hrista, kad je zatvorit Hrista, mene plašat već vedi, Bože svičko naredi, o kak slavno je da smest Hrista. Kak je slavno pobeg iz Hrista, kak je slavno pobeg iz Hrista. Satana je razjaren, no Boga povazen, o kak slavno je da smest Hrista. Sveti denas Bože srst Hrista, sveti denas Bože srst Hrista, mene plašat već vedi, Bože zisko naredi, o kak slavno je da smest Hrista. Amin. Amin. Открито извинявай, искам да разоблича една лъжа, че църквата в България е отделена от държавата. Това не е верно. Това е лъжа. Къде се отделила тук? Къде е? Църковната администрация се намира тук. Се е залепена. България. Какво казва писанието? Бой се от Бога и почитай и цар. Това е заповед от Бога. Не можеш да се отделиш. Къде се отделиш и къде ще идиш? Ама такъв закон имало некои гласували там комунистите. Но те може да си гласуват. Ама не може да ме отделиш от България. Аз съм българин. Но съм и християнин. Едновременно съм българин, гражданин на Република България и християнин. Гражданин на Христовата църква. Не може, разберете го, това е на Ленин такава алтернативата, която той е предложил, църквата трябва да се говори, че е отделена от държавата и тя да се ликвидира. Ма няма да се ликвидира. Защо? Ма защото Форти Тазови няма да й наделят. Няма да й наделят. Не може да се отдели църквата от държавата. Не може да се отдели ръката от крака. Не може. Не може. Христовата църква е тук, българската Христова църква се намира в България. И това не го проповядвайте, защото това е лъжа, комунистическа лъжа. Църквата е отделена от държавата, тя може да си прави какво си иска. Може ли да си прави какво си? Не. Може ли? Не. Я ги питай Димитър Куличев и брат му къде отидах. Защо? Защото проповядват Евангелие. Защото колко пъти са ми правили номера да ме ликвидират. Нали съм отделен от държавата? Защо иска да ме ликвидират? Колко пъти ми трубиха? Защо? Нали съм отделен от държавата? Какво им пречи? Какво им пречи църквата? Пречи им. Защо? Защото свети. Защото свети църквата и църквата като свети се виждат техните мърсоти. И техните беззакони, и кражби, и лъжи и така нататък. Така, кажи брат Христо, иска да кажа. Искам да уточня, че аз не проповедвам това нещо. А антихристите искат да отделена, за да могат те да се оправят как си искат. Ти го обясни. Ама ти казваш, нали църквата е отделена? Не, аз го проповедвам. Те искат. Те искат да се налагат. Това е сега Франската революция. А иначе всяка власт е от Бога, няма нито една власт, която да не е от Бога. Може, можем и да се отделиме. Бе, това е лъжа, бе, това е хитрост на лукавия, църквата е отделена от държавата, не ме занимавайте. Не ме занимавайте, защо затваряха църкви, защо биха свещениците ги извлекоха там на Руча и вързали с джипа. Да.
Та изкъртиха вратата на църквата и прибиха свещеник от бой. Нали отделена? Що го биете? А там пред манастира убиха един свещеник, нали? Стефан. А? Отец Стефан. А? Нали отделена? Що го убиват? А се лъжи. Така, не се пащайте на тия приказки, ние сме църква, ние сме отделени. Не сме отделени, ние сме си в държавата, ние сме си в България, ние сме си българи, християни и толкова. Може да не ви харесвам, да не ни харесвате, но такива сме. Когато беха послали молба партийното бюро, нали сме отделени. Партийното бюро в завода, където работих, послали, искат Петър Велев да бъде уволнен. Председател на прав комитета, Райчо Каравецин, пита, защо? Аз съм работил в неговата бригада. Лош работен? Не. Дисциплиниран е. Не е дисциплиниран. Не е дисциплиниран. Защо ще го уволнявам? Ами защото той е християнин. И нали отделен? Нали сме отделени? Къде ми се бъркате на мене? Дали съм християнин? И бай рече, чакайте ви, може и мюсулманин да е. Какво като е християнин? Затова ли ще го уволняват? Защото е християнин. Кой се бърка? Те се бъркат. Аз бъркам ли се, бъркам ли им се в партията там? Нещо да им нареждам какво да прави техната партия. Въобще не ме интересува. А те защо се бъркат? Защото ги изобличаваш. Ами защото не си дават сметка какво ги чака. Не си дават сметка. Сега искам, понеже ще повтарям тия работи, една сестра, каза го мисла, е сънувала сън, че аз правя пътека, не пътека, а тротуарна пътека и слагам тротуарни плочи и казвам на народа, стъпвайте по плочите, не ходете по средата на улицата, защото ще се изцапате. Обаче никой не стъпва по плочите, всички отиват и чапат в скалта. И като пляскат, целите са на цапали скал. И аз съм казал, излезте и тръгнете по плочите, защото ви казвам, че нищо нечисто няма да влезне в небесното царство. А вие сте се наплескали, целите сте в кал, няма да влезнете в небесното царство. И една жена стои там до тротуара и казва, ще влезнат. Ще влезнат. И аз съм казал, как така ще влезнат? Ще влезнат, като изперат дрехите си през голямата скърб. И направете си сметка, дали трябва да се пазим от греха, или после да си переме дрехите в голямата скърб. Направете си къде трябва да ходим. Ми трябва да ходим е в това слово. Това слово ни казва къде да стъпваме, какво да правим. Ма нали Бог е много милостив, е той е милостив, ама нищо нечисто няма да влезне в небесното. Ще трябва да мине през голямата скърб. Да изгори всичко, там да бъде изгорен. Така че той сам показва, че ние си говориме, ама всеки си знае и си прави какво си иска. 13 глава ли, Панчо, ти ги следиш? Трети път вече и да приват от устата на двама или трима свидетели ще се потвърди всяка дума. Напред казах и казвам, като да съм при вас втори път и сега, като усъствам, пиша на съгрешилите отнапред и на всички други, че кога дойда пак, няма да щадя. Вие търсите доказателства за Христа, който говори в мене. Той не е безсилен спрямо вас, но е силен в вас. Защото ако и да бе растнат по немощ, ала е жив чрез силата Божия. И ние също, ако и да сме немощни в Него, ще бъдем живи с Него чрез сила Божия спрямо вас. Изследвайте сами себе си дали сте във вярата. Сами себе си опитайте или не съзнавате, че Исус Христос е във вас. Не съзнавате само ако сте недостойни. А за нас, надяваме се, ще узнаете, че ние не сме недостойни. Молим Бога да не вършите никакво зло,
не за да се покажем ние достойни, но за да вършите вие добро, та ние да бъдем като недостойни. Защото ние сме силни не против истината, а за истината. Радваме се, кога сме ние слаби, а вие силни. Тъкмо за това се и молим, за ваше съвършенство. Пиша тия неща, като не съм при вас, та кога дойда при вас, да не употребя строгост според властта, която ми е дадена от Господа, за съзидване, а не за разстройване. И тъй, братя, радвайте се, съвършенствайте се, утешавайте се, бъдете единомислени, живейте в мир. И Бог на любовта и на мира ще бъде с вас. Поздравете се един други със свето целуване. Поздравяват ви всички свети. Благодата на Господа нашего Исуса Христа и любовта на Бога и Отца и общуването на Святаго Духа да бъде с всички вас. Амин. Радвайте се, колко е важно да се радвам. Радвайте се, на много места казва. Абе, радвайте се, бе, хора, бе. Абе, радвайте се, имената ми са записани в книгата на вечния живот. Радвайте се, че Бог благоволи да ви нарече свои синове, защото които го приеха, даде им право да се наречат чада Божи. Радвайте се. Непрестанно се радвайте. От опит апостол Павел е разбрал, че когато е немощен, тогава е силен. Защото Исус, когато беше немощен, когато беше убит, когато беше разпънат, тогава Господ го възкреси. Така може да става и при нас. Когато ние се сперчим, че сме много силни, точно тогава Господ се отдалечава от нас. Защото Той се противи на горделиви и дава благодат на кой? На смирени. На кротките, на смирени. Да, добре. Дава благодат на смирените. И ние повтаряме, повтаряме, повтаряме и пак накрая почваме да се препираме кой е по-велик, кой е по-правен, кой е по-православен, кой е по-добър, кой е по-точен. А Господ знае, че всички сме грешни. И поради Неговата милост Той ни гледа като малки деца, когато едни пред други се представяме за по-велики. И ето, некои искат доказателства, че апостол Павел има сила. Имаше ли сила? Ми имаше. Апостолите, беше ли им дадена власт? Беше им дадена власт. И въпреки това, тя не е тяхна. А тя? А тя е на Господ. И Исус казва, че с Божия пръст бесове изгонва. Отец върши делата. Когато ние се молиме, Отец върши и царенията. Тук, като се молихме за изцеление на болни, имаше един клисар, Димитър се казваше, и той един ден долетя дома, позвъня на вратата и казва, ходи при сестра Катя. Във Божия църква имаше една сестра Катя с 6 деца. Мъжът се казваше Янко. Тя имаше пророческа дарба. И ходеха и се допитваха до нея като приврачка. И отишли тия мои брати и сестри тук от църквата и питали. Питай Господ, Петър Велев има ли сила да изцерява болни? И тя казала, няма Петър Велев сила да изцерява болни. И те оттам търчат при мен. Ти защо се моли за изцеряване на болни, когато няма сила да изцеряваш болни? Ами викам, сестра Катя ви е казала истина. Е как истина? Тогава ти що се молиш? Момчета, вие християни ли сте? Ми християни сте. А знаете ли молитвата, Отче наш?
Ми знаеме, айде кажете. Отче наш, карат, карат и стигнаха до некъде и спреха. Викам, айде де, защото има такъв ред в православната църква, че последните думи ги изговарят свещени. Защото е? Твое е? Царство. Видите? Защото е твое царство. Той спреха. А после? И силата. А чия е силата, бе? И слава. Чия е силата? Ми твоя е силата, Господи. Амин. Защото е негова силата. Може да идвате, нали, да търсите сила от мен или от друг човек, няма да намерите сила. Силата е при Бога. Амин. Силата е при Бога. Силата за изцеление е при Него. Така и коринтяните търсят сила при апостол Павел, но на него и на върховните апостоли им беше дадена власт. Как? Не знаем. Той казва, че не се е съветвал с върховните апостоли, а отишъл в Аравия 14 години, Господ го е обучавал и го е възпитавал. И тогава е отишъл при апостол Петър. И чак тогава е отишъл между върховните апостоли. И като е сравнил това, което те са научили от Исус и това, което Той е научил от Святия Дух, се оказало, че е едно и също. Че е едно и също. И Святия Дух е същия в България, в Америка, в Китай и навсекъде. Е един и същ Святия Дух и Той не може да учи нещо по-различно. Идват модерни учения сега от Америка специално, че там Господ е говорил малко по-различно, не може да говори по-различно от Божието Слово. Всяко учение, което се отклонява от Божието Слово, е ерес. Всяко, американско, руско, китайско, какво ще да е, щом се отклонява от Божието Слово, от думите, излезнам от устата на Бога и записан от светите пророци, светите евангелисти и светите апостоли, това слово, щом се отклонява, е ерес и ние трябва да внимаваме на тая ерес. Изпратиха ми от Чехия една книга, Новия завет според първоначалното учение. И там тая сестра добре пише, написала една книга за децата за вероучение, обяснява на децата, мили деца, това, целият Нов Завет. Обаче в тая книга пише, че децата се раждат чисти и те няма нужда да бъдат кръщавани. Това е комунистическа лъжа. Последните открития на науката за наследствения геном говорят, че децата се раждат обременени от греховете на майката и на бащата до трето и четвърто роде. Това не е истина, това е лъжа, комунистическа. Децата се раждат като бял лист хартия. И каквото напишат родителите, учителите, това ще стане от тях. Няма да стане. Няма да стане това. Защо? Защото има наследствена обремененост. Това е фалшиво учение. И те нямат нужда от кръщене. Нали? Нямат нужда. И сега прочетах аз тия страници, но не се обадих на тия хора. И вчера сънувам сън, че се намирам на някакво съвещание и това съвещание го ръководи някакъв началник. И той се обръща към мен и казва: ти, защо не й написа? И аз казвам: какво да й напиша? Ти знаеш какво да й напишеш. И не знам за какво става дума. Излизам от там и със съпруга на тази сестра, която е написала тая книга, Тълкование на Новия Завет, вървиме по една улица и се спираме пред една луксозна сграда. И имам такова знание, че това е банка.
И оттам излиза една жена, която прилича на авторката на тая книга и плаче. Плаче и казва: «Ти защо не ми написа? Ти защо не ми написа? Банката фалира и всичко загубих. Банката ми фалира и всичко загубих. Обаче нейният мъж е с мен. Вървиме с него». И аз се питам: «Никола предупредилите?» «Не». И той отива при някакво табло електрическо, станало е някакъв пожар и банката е изгорела. Какво означава това сън? И аз днес седнах, нали, минали се от тогава може би един месец, и написах всичко това, което мисля по този въпрос, което тя е писала, че децата не имат нужда от кръщене. И ви го повтарям да го запомните, защото ако го проповядвате, ще си загубите, ще си загубите съкровището. Нали знаете какво казва Исус? Небесното царство прилича на човек, който намери съкровище в една нива и отиде да продаде всичко и купи тая нива. Купи тая нива. И ние сме тия, които продаваме всичко, за да купиме това небесно съкровище. Но ако почнем да проповядваме ереси, ще си загубиме това съкровище. Няма да влезне никакъв еретик в небето. Защото апостол Павел казва: «Страни от еретик». След като го посъветваш един, два пъти и три пъти, отстранявай се, защото той сам себе си осъжда, като проповядва лъжливо учение. Решение на Картагенския събор. Правило 124. Да бъде анатема оня, който проповядва да не се кръщават деца. Да бъде анатема оня, който проповядва да не се кръщават деца. И много хора не го знаят и проповядват. И в Баптистката църква проповядват да не се кръщават деца. И на един от дяконите сина му се самоуби. И ние сме свидетели, аз съм свидетел на две хубави момчета, които беха на 15-16 годишни и се молиха, ама молиха се изпълнени с благодат, с сила. Викам: «Кръстете ги тия момчета, бе». Не, пастира казва, че те трябва да бъдат спасени и тогава да бъдат кръстени. Същата история и 50-та църква и Божия църква. Там пък има друго условие. Те трябва да бъдат кръстени със Святия Дух и тогава да приемат водно кръщение. Къде го пише това? Има ли го в Библията това нещо? Такъв е остава на църквата. Такъв е остава на църквата. И аз съм свидетел на тия момчета. След това отидахме, Димчо го нема тук, да ви каже, бащата не извика, да поговоря с тях, те обаче не искат да чуят. Изобщо не искат да ме слушат. Тръгнали са по един такъв път, ходят с проститутки, ядат, пият, не ги интересува никаква църква. Защо? Защото са изпуснали основата. Затова ви казвам, 30-те години в България идват мисионери. Във всички евангелски църкви през 30-те години децата се кръщават. Баптистката, Пенесиатната, Методистката, Конгрешанската, децата се кръщават. Тия руснаци се подиграват с пастирите и казват, ги наричат детокръстници. Детокръстници. Пенесиатните и баптистките пастири престават да кръщават деца. И аз миналия път ви казах и сега ви казвам и си го запишете. 1954 година с решение на Централния комитет на КПСС се забранява кръщаването на деца в Съветския съюз. Запомнете го това. А с решение на Политбюро на БКП 3 години по-късно на 26 декември 1957 година
Също се забранява в България да се кръщават деца. И Вълко Червенков и Антон Югов викат патриарх Кирил и го заплашват, защо свещениците кръщават в България деца. Защо? И някои свещеници са били прибити от бой, убити. Един ден се молим за едно момиче, което тя е майка на едно детенце, обладана, нали? Тоя дух я кара да се хвърли от прозорица, идва у нас от пети етаж, иска да се пърля. И ние се молиме за нея и аз пожелах да отида от тях, да преспътвам от тях. И когато спех от тях, сънувах сън, че дойдоха много свещеници в техния дом, в двора. И тогава нейният съпруг ми разказа, че там те са от едно село Радомирско. На техното село имало едно плато, където са събрали свещените от цялата Радомирска околия и там са ги избили. И нейните деди са участвали в избиването на... Е, детето се ражда като бял лист хартия, ама страда и неговото не. И се оказа, че нейната майка се е самоубила. Нали? Се раждат като бел лист хартия. Какво трябва да направят тия хора? Почитам, обичам баща ми. Той е, аз съм негова плът и кръв. Но се отричам от делата му. Не ги одобрявам. Не ги одобрявам да избиват свещеници, да избиват пастири. И затова повтарам и ви казвам, стъпвайте на тия плочи, които са решенията на Вселенските събори. Събрали са се в Вселенските събори от целия свят епископи и са решили, и са го решили да не се повтаря кръщението, защото един е Господ, една е вярата, едно е кръщението. Ефесяните 4:5. И когато повтаряте кръщението, нарушавате тая заповед. И нарушавате просто, нали, това правило, което то е взето от Библията. То не е изсмукано от пръстите на епископите. То е взето от Библията. Връзка, може ли да питам нещо в тази връзка? По принцип аз съм кръщаван 80-та година. Майка вика, кръстихме, ти ми кръщелно у нас. Да. И съм кръщаван на 4-5 месеца. Май месец, аз януари съм роден, май месец. И сега аз ми минават едни такива мисли през главата, откъде да знам този свещеник в какво ме е кръстил, ако е бил някой агент на държавна сигурност. Не може да е кръстил в нищо. Ама там има... Какво е казал, примерно? Не може да е казал. Там е имало свидетели, ти имаш кръстници, те са чули. И свещеника ги е попитал кръстниците. Това дете отричате ли го от Сатана? И те казват, отричаме го, три пъти ги. Отрекохте ли го от Сатана? Отрекох. Това дете, искате ли да бъде съединено с Христа? Искаме. Съединявате ли го с Христа? Съединяваме. Три пъти, пита свещеник. Дали агент на държавна сигурност, няма значение. Той пита, съединяват ли те, кръстниците с Христа? Съединяваме. И тогава той. Кръщавам те в името на Отца, Сина и Светия Дух. Нема, друг нема който. Каквото, какъв ще да е бил полковник от държавна сигурност? Нема значение. Лъжливи духове. Не слушай лъжливите духове. Нема значение. Нема значение. Сега, има един брат Димитър, свещеник в Америка. Те се кореспондират с брат Христо. От 50-ната църква дойдоха при мен няколко момичета, за 3-4 момичета, заминават за Америка и казват, брат Петре, казаха ни, че в Америка ще ни искат кръщелно свидетелство. Ние нямаме кръщелно свидетелство в 50-ната църква, кръщават ни и не ни дават никакво свидетелство. Може ли да ни заведеш по някой свещеник да ни кръсти и да ни даде кръщелно свидетелство? И аз го ни заведах в Владайския манастир. Над Влада има манастир. Той служише там.
И казвам, брат Димитър, тия момичета заминават за Америка, но там им искат кръщелно свидетелство, за да може да почнат да учат там в Америка. Не мога да ги кръста. Защо? И те са кръстени. Ама ние искаме кръщелно. Ами искате кръщелно, ама искате си кръщелно от пастирите, дето са ви кръстили, бе. Защо искате от мен кръщелно? Ама те не ни дават кръщелно, не знаят, че дали сме кръстени, дали не сме кръстени. Защото общо са ги кръстили, един ден на 50-ница, 100 души са ги кръстили и така. И той мисли, мисли и накрая казва, ами ще направим един такъв компромис, няма да ви кръщавам. Не мога да ви кръщавам, кръщането е едно, разберете. Не може да се кръщават. Може да се кръстим католическа, евангелска, православна, няма значение. Кръстен, край. Но ще ви прочета по една молитва, нали, ще ви помажа и ще ви издам на моя отговорност кръщелни свидетелства. Все едно, нали. Но преди няколко дена слушах там по телевизията, тая пловдивската, че по политически причини в България се е нарушавала тая заповед на такъв събор. Царицата на цар Борис, жена му идва от Италия и я кръщават в православната църква втори път. Няма право второто път да я кръщат. Само трябва да я помаже. Ама там заради по политически причини. Ама няма политически. Кръстен си един път, край. Не може да се кръщава втори, трети път. И така, брат Димитър им издаде на тия момиченца кръщелни свидетелства от манастира. Макар че по принципа има друго правило, че е забранено да се кръщават деца в манастирите. Има правило, в което манастирите са за хора, които са отишли там и са се отрекли от света. Не, кръщава не може, но извинявам се, аз се обърках. Забранено е да се венчават в манастир. Има забрана да се венчават в манастир. Но и тая забрана се нарушава масово. И те си казват, кръстихме се, нали, венчахме се в Априлския манастир, венчахме се, еди къде си, а епископа се обрекал на... Нали? Безбрачие. И така той не е редно да кръщава, трябва свещеника да кръщава. Казвам тия неща, защото не се знаят и вие почвате, пащате се на въдицата и слушате вашите пастири там и почвате да се препирате и почвате да говорите, че децата не трябва да се кръщават и попадате под проклятие. Записано е анатема на оня, който проповядва да не се кръщават деца. Ама пастира еди кой си проповядва? Ами той е под анатема. Нищо, че е пастир. Той е под анатема, разберете го. И така отклоняваме се малко, но ще продължим да говорим за тия неща, за да можем да се събудим и да стъпваме на плочите, не в калта. Амин. Радваме се, когато ние сме слаби, а вие сте силни. Радваме ли се, когато някой е силен между християните и Бог го употребява? Толкова много неща има в Библията да се радваме. Радвайте се, радвайте се, радвайте се, радвайте се. Защото едно от качествата на Святия Дух, на плода на Святия Дух се казва е радост. Радост. Когато Господ ме докосна, за първ път аз се молих, какво стана? Изпълних се с радост. Когато ме изцели, изпълних се с радост. Отидах в православната църква, 63-та година беше мисла. Колко години има от тогава? 40, без 3, 20, 60. 60 ще стане скоро. Без 2 години. 58. И там отидах, говорих със свещеник, викам, искам да се причеста, аз съм християнин, аз вярвам от дете, пусти 3 дни и ела тук да се причеста. Отивам аз там,
И сме двамата с една женица, баба Марийка. Баба Марийка има дъщеря хромородена. Краката ѝ са изкривени, не може да ходи, ръцете ѝ са изкривени. И тя беше най-бедната жена в селото. Най-бедната, най-отрудената. Хората им даваха така, нали съм чувал и от мои роднини, носят им храна, носят им дрехи, помагат им. Тя беше коленичела пред амбона, така нали, пред амбона, нея пред олтара, там има така малко по-височко, тя е коленичена и главата там на стъпало. Дига ръцете нагоре, моли се, дига нагоре, моли се. Аз стоих до колоната там в църквата, наблюдавах я и казах, а колко е важно да се учи вероучение? Аз съм учил вероучение и ги знаех тия неща. Значи сега е пети клас, тогава беше първи прогимназиален, след четвърто отделение беше първи клас, сега пети. Свещеника идваше в училището или проповядваше в училището, нали, вероучението, църквата ни беше раздала учебниците. И аз съм запомнил от тогава. Господи, не знам кой ще влезне в Твоето небесно царство. Не съм сигурен дали аз ще бъда там. Това говоря на Господ в църквата. Но за тая баба Мария съм абсолютно сигурен, че ще бъде в Твоето небесно царство. Тя толкова прилича на бедния Лазар и на каещия се Митър. И в този момент аз имах проблеми. Стомашни проблеми. Постоянно имах проблеми. Гастрити, колити и стомаха ми вреше постоянно. И тогава усетих една ръка, се сложи тук на главата ми, мина през лицето ми, направи един кръг тук в цялата ми коремна и гърна област и нещо измъкна така. Так! След 40 или 50 години, когато ме отровиха с тая тайна отрова в клиниката за професионални отравения, ми правиха рентген, ме гледаха там, нали, пих каша, стомаха ми гледаха. Рентгенологът каза, някога си страдал много, стомашната ципа е много груба. Некога си страдал много от много силен гастрит. А сега как си? От 50 години не помна да ме е заболял стомах. Когато Господ... Так! Знаете ли какво изживях тогава в православната църква? Радост, бе, братя! Абе, радост! И сега хората викат, не е необходимо Господ да те докосне. Само вярвай. Ама необходимо е. Аз ви казвам, че е необходимо, защото тази жена, която тичаше след Исус и си казваше, ако се докосна до Него, ще бъда изцелена. Евангелиста казва, тя усети в тялото си, че е изцелена. И трябва вие да усетите, че сте изцелени. Ама само вярвай. Добре, само вярвай. Верно е. И това е вярно. Томо, блажен си ти, защото ме видя и повярвай. Но по-блажени са ония, които не са ме видели и пак са повярвали. Те са още по-блажени. И затова апостола знаеше в себе си кому служи. Знаеше дали има сила в себе си, дали получава сила в себе си, но се радва, когато ги види, че те са силни, че тя ги изпълва Святия Дух. И ги предупреждава да не употреби строгостта, която му е дадена със строгостта, която му е дадена власт от Бога. Апостолите имаха тая власт от Бога. Комуто простите греховете, простени са. И сега, кажете го това на
вашите пастири и те. Не, а никой няма право да прощава грехове, освен Исус Христос. Исус каза на апостолите. Комуто простите греховете. Не, то се отнася, ако некой е съгрешил против апостола. Не е верно. Не е верно. Запомнете го това. Това е лъжливо учение. Запомнете го. Когато един човек отиде при свещеника или пастира и си изповяда греховете, и пастир или свещеника каже, положи ръце върху него и каже, аз недостойния свещеник или пастир, в името на Отца, Сина и Святия Дух, ти прощавам тия грехове, които ти ги изповяда пред мене и Господа ти ги прости. Простени съм тук на земята и в небето. Ето една лъжа, която се проповяда между протестанти. Нема право никой да прощава грехове. Това, кои казаха тия думи? Кой каза тия думи? Фарисеите. Когато свалиха четиримата приятели, един парализиран човек, разкриха покрива и го свалиха пред краката на Исус, Исус какво каза? Синко, прощава ти се греховете. А те какво? Какво си помни? Кой е то? За какъв си мисли то? Това да не е Бог да прощава грехове. Да не е Бог. Но за да знаете, че Син Человечески има право да прощава грехове, каза на паралитика. Стани, вземи постелата си и иди от дома. Кое е по-силно? Да каже, прощава ти си греховете. И колкото го каже? А това да кажеш, стани, вземи постелята, иди от дома. Какво означава това? Ами означава власт. Власт дадена на служителите. И от тук, понеже са, как се казва такива, които напускат поста си? Дезертьори. А? Дезертьори. Дезертьори. И понеже пастирите и свещеници са дезертирали от тая власт, не смеят да я употребяват. Не смеят да я употребяват. Абе, употребете я, бе. Употребете и ще видите как ще започват да се изцеляват хората, да получават благословение, да бъдат освобождавани от насилване, от дявола. Защото дявола знае, че апостолите имат власт. И ние имаме власт, казва, не да разрушаваме и разстройваме, а да съзиждаме, да зидаме, да съзиждаме. Живейте в мир, радвайте се, брати. Пейте ви, сестри. Трябва да изпеем и тая песен. Радвайте се, братя, пейте вие, сестри. Радвайте се ви, брат. Абе, радвайте. Ма боли ме крака, ще каже стара Маргарита. Въпреки това, радвайте се, нищо ще бъде от крака. Ама боли ме ухото. Абе, радвайте се, бе. Абе, радвайте се, че Господ е с нас и в нас. Абе, радвайте се, бе. И като се радвате, утешавайте се. Бъдете единомислени, живейте в мир. И Бог на любовта е и мира да бъде посред вас. И Той е. И Той е. Ще се молиме сега, нека да се молиме за братовчетата. Алис. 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 Алис, братовчетка на. Били са инжекция против коронавирус и тя се е разболела и сега не може да диша. Това ваксина ли? Ваксина. Ето е ваксина. Вижте сега какво става. Тя ваксината си са микроби, нали? То си е коронавирус. Разбирате ли? И сега нейната вратовчетка едва диша. Не казвам нищо. Не ви казвам, не си бийте инжекция, не бийте. Всеки решава сам за себе. Но виждаме какъв е резултат. Сега ще молиме Господи да остане тая душичка жива. Али да остане жива. Господи, защити я, освободи я, умърти ти я вирус и на тоя демон. Амин. Умърти ги и цели я. Ще се молиме и за брат Мариам. Господ да вдигне проклетиите от живота му. Амин. Да се молим и за още един Мариан от Велико Търново. Има рани по тялото, да се затворят тия рани.
за изцеление и освобождение от нечисти сили, внучето ми Георги, който е на 9 години, излезе мъчи и страда. Бог да прослави, да се прослави и да освободи и изпълни със Святия Божи Дух. Кръстено ли е внучето? Кръстено, да. Кръстено. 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 Ваше ли? Да. Бог да го благослови това детенце. Георги. Добре. Молитви за сестра Йоланта. Пукната става. Пукната става. И халюцинации. Има халюцинации. За брат Илия. Брат Илия. Простатата често става през нощта. Това са бащата и майката на брат Веско. Родители на брат Веско. Сега. Искам тук да кажа няколко думи за брат Веско. Той иска да направи, майка моя католичка, иска да я направи евангелистка. Няма да стане по-голема светица, като стане евангелистка. Няма да стане. А брат Юлиан ми изпратил едни сестри ехаристинки, ехаристинки има тук в София. Да. Да. И тия душички, като ги гледах, Исус е в мен, Той е в мен, Той е с мен, Той е винаги с мен, и усмихнати, и радостни, и тя сигурно е, като мой, на моя възраст, тича насам натам, моли се. И сега тая душичка, като я направим евангелистка, знаете ли какво ще стане? Два пъти повече ще е достойна за ада от нас. Или некои евангелист го направим католик. И какво ще стане? Исус какво казва? Обикаляте море и суша, за да намерите един прозелит, като го намерите, го правите два пъти по-достоен за Абда от вас. Защо? Защото остави го този човек така да се моли. Остави го както той си знае. Те се учат, те се молят с заучени молитви. Нали, Господи, помили, Господи, помили, святи Боже, святи крепи, святи безсмертни, помили нас. Но всичките тия молитви, които те ги изговарят, са думи към Бога и те си говорят постоянно с Бога. Искрени. И мисълта им е свързана с Бога и няма такива нападения и на нали, бесовски мисли и така нататък. Православните пък имат други там. Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилвай мене грешник. И си го повтара по улицата си, върви и си го повтара. И не влизат в главата му други мисли. И ние те нищо не разбират. Ние всичко разбираме. Ние всичко разбираме. Обаче деца, внуци, роднини, близки натоварени. Сега не мога да се съглася, аз няма да се моля, бащата и майката на брат Веско да станат евангелисти. И като станат евангелисти... Не, той не иска това. Съслужи се хората. Тя е паднала. Сега да, сега съм съгласен. Ама той винаги носеше тук един толкова големи букви и искаше Господ да им се откри и да ги направи. А имайте предвид, че има една църква на Андрей Аврамов, където Веско посещава, където този брат Ясен посещаваше и те там дават обещание да заведат църквата толкова и толкова младежи. Те дават обещание да заведат там хора. И може да заведат баща си, майка си, баба си, дядо си да отидат там. И като отидат там стават три пъти по-достойни за пъкало от тях. Защо? Защото в тая църква беше сестра Марта, беше Славия, една учителка, която идваше между нас. И сега Славия мисля, че е психиатрият. Какво стана? Сестра Марта е покойница, нали? И тя ме пита, брат Петре, може ли един баща да изтъркаля детето си в калта? Не може. Ами бехме на църква при Андрей Аврамов, лежахме на земята, смеяхме се, крекахме се, излезнахме от църквата и валеше дъжд. И изведнъж някаква сила ме изтъркала в една кал там и цялата станах само кал. И какво беше това? Ами бех кръстена с свещен смях.
Казвам и тук в църквата го казвам. Петко се казваш, на мой първи братовчет Баджанак. Започва да се смее. Прибира се дома, обладан от свещен смях. И почва да се смее. Смее се, смее се, смее се и Петко умря, както се смееше. Петко се казва, умря. Разбирате ли? И като го питам, Петре, братовчетни, и двамата сме кръстени на един. Абе, Баджанакът и Петко, от какво умря, бе? От смях. А как от смях, бе? Ми е така. Смя се и умре, бе. Така ли служиха върховните апостоли и святите жени? На Петдесетница, фаналице на окултна верига, това е окултна верига. Когато се фанете на земята, налегате и се фанете за ръцете, това е окултна верига. Там има един масон или един окултист и ви връзва, всичките ви навръзвата. Не се фащайте на такива вериги. Не се фащайте, после ще чувате в главите си разни мисли, разни думи и така нататък. Легат на земята и почват да се крекат. Аз ходих един път да ги видя там. Имаше един преподавател от тогава Духовната академия. Вика, брат Петре, какво става? Ми ти ще кажеш, викам, ти познаваш. Ами детска работа, викам, детска работа. Може и това апостолите да се налагат на земята и да почват да се смеят и да се кракат. Да се кракат. Хи-хи-хи-ха-ха-ха. И святите жени, Дева Мария и другите святи жени се нафащали там и хи-хи-хи-ха-ха. Идва дома тия мили сестрички, Марта и Славия. Брат Петре, искаш ли Бог да те кръсти с свещен смях? Викам, да, искам. Айде сега ние се молим за тебе. Аз се изправих, едната ми сложи ръка от тук, други почва да се молят. Почват да се молят за мене и аз усещам, че от краката ми нагоре лазат студените тръпки на сатанинското присъствие, защото аз съм виждал с очите си Сатана пред мен, като светъл ангел, бял, не е строга и с опашка, както го рекам, бял, с сини очи, рус, от него излиза студ и ме замразява. И когато му казах, моят дух, душа и тяло принадлежат на Господ Исус Христос, махай се, пил и изчезна. И сега чувствам същия стук и казвам, Сатана, в името на Исус, махай се от краката ми. Оп, изчезна. Ало, брат Петре, ти похури Святия Дух. Свършено сте. Ти похури Святия Дух. Ей, сестри, не съм похури Святия Дух, а вие бягайте оттам, защото ще закъсате. И закъсаха. Марта си отиде, Славия, психиатрия. Това е положението. И ние да мълчиме. Да мълчиме, защото може да почнат да ни кълнат. Да ни кълнат, да правят какво знаят. Но трябва да се молим и ние, тия дето ни кълнат, клетвите обратно върху тях. Каквото са наричани върху нас тук, от тия хора, клетвите им да се върнат на главите. За да видят, че църквата има власт. Че магиосниците нямат по-голема власт от църква. Макар че сънувах, нали, тая весела, че ми казва, за да разтурите една магия на един омагиосен човек, 20 души трябва да постите не знам колко дни. Тя ми казва на сън. Викам, няма да стане. Само една дума може да развързи човек. Една дума може да развързи този човек и да го освободи. Защо? Защото казва апостола, имаме власт. Тая власт ни е дадена отгоре. Тая власт ни е дадена отгоре. И аз съм свидетел. Срещу мен са правили много магии, много клевети и хули. И ги повтарам. Две, едната се казваше Ана, една Мария в Света Неделя, една Мария в Бачо Киро, една Мария в Мирково. Един Георги Светеца в Бачо Киро, това беха магиосници. И те си ходеха на църквата и слава на Бога, слава на Бога, а хората не знаят, че тия хора са магиосници.
и Господ ги очисти и ги изтреби. Нито един не е там. Да умре стария поп. Нема да умре стария поп. Нема да умре. Вие ще умрете и те измреха. Занимават се, не се чудете. Извинявам се за тия думи, дето намирам в обувките ми. Ходят. Антонет, тук ли си? Да. Сега. Весела идва до нас. Може и да влезна у вас да използвам туалетното. А не може бе, как ще влизаш дома у нас, аз съм сам мъж и ти да влезеш да използваш. Може ли, може ти се, може ли да влезеш. Влезна дома, влезна в туалетната, на сутринта аз съм болен. Какво е правила, не знам. Каква мърсотия е фърлила, какво е фърлила там в туалетната. Може да ми хвърли радиоактивни елементи в банята, в пералната, в нещо друго. Не я пускайте дома да ходи до туалетната. И сега два пъти е ходила при Антуанет. Тя живее на две спирки от него, с тролея. Може ли да дойда у вас до туалетната? И той, като мен, наивник, ми може един път, може още един път и сега вратата му е наплескана с някаква мърсотия. Е, как да вярваме на тия? Не ги пускайте такива вражалици, никаква туалетна. Там, да си ходи дома на туалетна, да влезне в ресторанта, да влезне в кафето, ще даде 20 стотинки на... Там в кафето и ще отиде на туалет. Не ги пускайте в домовете ви. Може и да влезна на туалетна. Не може. Не може. Направихме дома чип, с чип да се отваря. Оп, латин на вратата. Държи една бутилка с някаква течност. На вратата, мислях и чел на пете. Какво бело ти? Ама да ти кажа нещо. Махай се, затворих и вика, махай се. Дошъл е с някаква задача. Много е накарал. Да полея нещо вратата. Да полея нещо вратата. Господ да ги смъмре. Не го пускайте латин, не му вервайте. Ето казвам, от амвона ви казвам. От амвона ви казвам. Идваше дома у нас, ние събирахме понеделник. И той редовно идваше. И хората му даваха пари, даваха му дрехи, даваха му такива касетофони, други работи. Една нощ аз сънувам. Латин и брат му са информатори на майор Илиев. Латин пристига и на вратата аз го питам. Латине, имаш ли брат? Имам. Двамата сте информатори на майор Илиев. Латин надолу по стълбите и 4-5 години не се мерна дома у нас. И сега отново се появи. И сега майор Илиев е станал сигурно полковник Илиев. И полковник Илиев го пита, познаваш ли латин? Нещо да ти говори името латин. А той вика, брат Петре, едно куче не се казва Шаро. Има много илиевци. Майор Илиев, полковник Илиев и така нататък. Аз те го обвинявам, но го питам, познаваш ли латин? Тия хора трябва да знаят кому служат. И народа да знае кому са служили. Защото вършат пакости на хората. И аз намирам изпражнения в обувките ми, изпражнения на леглото ми. И какви ли не боклоци? И кой го прави това? Християните ли го правят? Християните? Горко им! Горко им! И те ще разберат, но сега им се дава време, наближава април и ще започне отлъчването на козите от овците. Започва отлъчването на козите от овците. Сестра ме пита да не съм и аз от козите. Не сте от козите. Ако сте от козите, няма да приемате Христовото учение. Кои бяха козите? Фарисеите. Лицемерите, фарисеите. Они, които викаха разпни го.
автора на юдейската война казва, че около 200 000 души са били разпънати на кръст по време на юдейската война. Ти всички, които са викали разпни го, са били разпънати. Разпни го. И тия дето викат да умре това човек, да умре това поп, да умре това пастир, да умре оня, те ще си завият. Защото техните клетви ще се върнат на главите. С каквато мерка мерят, такава ще им се премерят. Продължаваме да четеме за нуждите. Брата и сестри, да се помолим Господ за сина ми Петър. Бог да го освободи от и привлече към себе си. И за другия ми син Огнян. Господ да го пази. Благодаря ви, сестра Мария. Брата и сестри, моля, помолете се за сестра Серафима. Бог да й да даде сили и да я изпълни, за да може сама да обслужва, да се обслужва. Благодаря ви, сестра Мария. Господи Исусе, моля те, изцери моята братовчета Алис. Тя е в болница с COVID-19. Намеси се, Боже, оздравия. Погрижи се и за нас с Кристина. Запрети на лукавия да ми тормози и цари, и нас, Боже, сестра Розали. Прочетахме тук за Йоанта, прочетахме за това момченце и ще се молим и за тия хора, които аз ги носа винаги тук. Ако някой има друг да предложи, момент, има още една нужда. Брата и сестри, в момента се намирам в тежка духовна битка. Имам нужда да ме подкрепите с молитвата си. Благодаря ви, сестра Йоана. Ето е сестра Йоана между нас. Не, не съм аз. Битка. Друга. Не, не, не съм аз. Не си ли ти? Това е друга Йоана. Това. А, Йонка. Йонка. А, Йонка, Йонка. Ами тя ми се обажда да се моля за нея, моля се, но ако Господ ти открие нещо, но нищо не ми открива. Покаяние. Още една велеш. Брата и сестри, да се молиме на Бога за сестра Красимира от Левски Г. за разрешаване на здравословните проблеми сестра Верка. Добре. Други брат. А, кажи сестра. На вас. Бога. Бога. Бога и на братски си, за мен. И отново Бълки в Христа на втори ден. Бог ми стигне, сега нямам Бога. Слава на Бога. Слава на Бога. Благодарим на Господ за множество чудни решения. Някои ги забелязваме, някои не ги забелязваме. Да ни дава зрение, да ги виждаме. Духовно зрение. И да се помолим за младежи, наши младежи, които са в чужбина, някои сега тръгват дори. И в тия условия е ужасно трудно. Там е, всичко е много полицейско. Говорим в повечето страни, в които така имат някакъв достъп да се опитват да работят. Господе им отвори и духовните очи и сърчица да го познаят Него и да разберат, че където и да търсят блага, най-големите блага са при Него. Амин. Амин. Така е. Без Него, каквото и да спечелите, сега Соломон бил сбъркал, като казал, слушам един проповедник там, Благовест Белев. Соломон, понеже има много жени, се объркал и казал, суета над суетите, всичко е суета. И е сбъркал. Той е сгрешил, вик. Не всичко е суета, вик. Парите не са суета. Богатствата не са суета. Не са суета, вик. Не са суета. Виждате ли какви проповедници си имаме?
Соломон е сгрешил. Това е Божие Слово, бе. Той е живял и е видял суета над суетите, всичко е суета. Богатствата, славата, парите, милионите, казва и прочетете Били Грейм, пита там един милиардер. Всичко можеш да си купиш, ти си милиардер. Щастлив ли си? Мислех, че парите ще ми осигурят сигурност и щастие, но жестоко бех измамен. Пропилях си живота в броенето на пари. Живота му е била в броене на пари. И се оказал накрая, че за кому са тия милиарди? Затова огледайте се, брати и сестри, огледайте се и вижте дали не сте вързани от някакъв такъв дух, защото корен на всички злини, знаете, е сребролюбието. Нали пак ви казвам, човек може да е богат и да не е сребролюбив, може да е сиромах и да е сребролюбив. И да си въобразява, че ако има много пари, проблема ще се разреши. Няма да се разреши. Брат Христо, ти си. Това е продължава мисълта ти. Огледайте се, петия стих казва, изследвайте сами себе си, дали сте във вярата, сами себе си опитвайте. Брат Петре, няколко изречения на практическа христина. Да, да. Вие го знаете, аз не го знам. Спокойно. Как да изпитваме, дали сме във вярата? Ами, ще изпитаме като разбереме дали Господ ни чува. Сега слушам Тадеус, казва 80-90%, 98% от моите молитви Господ ги чува. Не е верно, Тадеус. 100% от моите молитви Господ ги чува. Да. А Господ чува всичко, бе, няма 90, няма 80. 100% от вашите молитви Господ ги чува. И вие трябва да усетите дали сте във вярата. Дали Господ ви отговаря. Дали Господ ви е сърдит, че сте го обидели, че сте го наскърбили, че сте си вкарали някоя мерзост вътре в къщата. Снощи ми се обажда един брат Явор от Америка и каза, брат Петре, слушаме ви тук в Америка. За тия мерзости. Ами гледах се, вика, в дрешките на моето дете, в дрешките на детето ми, черепи и кости. Малки черепи и кости в детето ми. Защо ги правят тия неща? За да вкарат дух на смърт в това семейство. И хората, като им говорят, а, това ли ще ме умори? Ти те умори, то не те умори, ама призоваваш дух на смърт. Защото има такава масонска ложа на Буш. Нали? Череп и кости се казва. Ложата на Буш. Череп и кости. И на моята племеница в Южна Африка им казала на тия, които ги продават. Ама това кой ще го купи тия череп и кости? О, бъди спокоен. Народът е толкова прост, вика, че всички си накупат. Народът е прост. Защо е прост? Защото един си е купили оля веднага и той трябва. И той да носи череп и кост. И ако имате такива дрехи, обувки, вън, изсвърлете ги. Изсвърлете ги, молим се. Та сега, какво беше, брат Христо? Практически как да се изследваме. Пише сами изследвайте. Дали сме във вярата? Изследвайте се дали сте във вярата. Така пише. Как? Ами като говорим на Бога и дали, преди малко ви казвах, радвайте се. Радвайте се в Господ. Ама ние не можем да се радваме. Защо? И защото майка ми е болна, детето ми е болно, еди кой си е болен, еди кой си има проблем. Въпреки това, аз за себе си усещам винаги, може да съм много болен, а не мога да дишам по времето на коронавирус. Нали? Бех болен от бронхопневмония. И в стаята ми влиза коронавирус, виждам го във видение. Такъв както е толкова голем, с пипалата, го виждам в кухнята. Коронавирус. Дяволе, в името на Исус, вън! И той изчезва.
Във вярата ли сте? Във вярата. Макар че съм болен. Коронавирус изчезна. Кво означава, че е демон? Той е демон. Сега ще ми бият инжекция против демона. Нема да ми... Тая инжекция... Нема сила против демоните. Или пък може да съм радостен, може да съм нещо усещам, че съм сгрешил. Одеве се изкарах на брат Христо и разбрах, че и съм прав. Не трябваше да повишавам тон. Нали мога да го кажа? Не, ти не разбрал тебе. Да, не съм го разбрал. Христо, това е лъжа. Комунистическа, че църквата е отделена от държавата. Това не е верно. Църквата е в държавата. Държавата е и в църквата. Тя е навсекъде. И ние трябва да се покоряваме на земните власти, така казва писанието. Трябва да се покоряваме. Кажи, сестра. Много накратко. Още веднъж да ви припомня, че наистина има остра нужда от молитва за вероучение. Децата в училищата, като пошторели, се занимават с окултизъм, все с такива илюминатите, се подпитват, държат се агресивно, ожесточено и срещу някои учители, по-кротките такива, нали, малтретират ги по някакъв начин, плюят им по столовете, обиждат ги и така нататък и се държат и към децата по-скромните, по-кротките деца, много лошо. Така че има нужда от това. Ние не хаем малко, нали, има, децата. Има децата нужда от вероучение. Децата е страшно, разбирате ли? Има с разни свастики, разни винаги така, нали, с тия жестове, знаете ги. Да, да. Да бъдат интересни. Да, и по коридорите да се правят на бабаите и бият и така нататък. И другите деца беззащитно. На едно бяха щупили очилцата. Ще се молим и за децата на България. Да. На България. Няма да се отчаива. По всякакъв начин... Да се въведе вероучение. Защото, ето, това е тя учителка и ви казва колко са диви децата. Защо са диви? Защото няма вероучение. Защото няма вероучение. Сега съобщават по телевизията, че 70% от побойщата в училищата стават от момичета. А аз като бях ученик, не съм чул в училище момичета да се бият. Не съм чул такова чудо. Ние се биехме, момчета. Но момичета да се бият, не. Те бяха кротки, смирени, имаха срам. Свенливост имаха тая дума. Чули ли сте? Свенливост. Момичетата имаха свенливост. Да не изложат баща си, да не изложат майка си. Сега за косите се ловят и се бият и се ритат момичета. Какво е това? Само какво ми е едно изречение, заплащат учителките с двойка, например. Нали, аз на тази ще скочи, защото ми остави двойка. И какво? Само шестици и 15 хиляди се пишат. Те не могат да са толкова неграмотни, че не могат да се напишат още до четвърти клас. Какво внимание му обръщат, не знам. Идват, правят контролно, той не може да пише. Станал костоджените мъж, деца ще има вече. Не може да пише грамотно. Да, иначе искам 6, нали, или 8. И като ми се пишат двойки, трябва да миличко по-немски горката се сви така, заплашвайки се двойка. Да, че скочи ще отрепя. Родителите ги е страх. Да, страх ги от децата. Защото и моята майка е учителка и казва, идват учители, млади, начални учители от първи до четвърти клас, като пише и допуска правописни грешки. На какво ще го научи това дете? А да не говорим за запетайки, за точки, за вмъкнати части и така нататък. В класа. Тях искат да напускат. Да, така е. В класа на... Обезличи от всякъде. Как се казва? Класния наставник. Една наша сестра е учителка. И казва, раздавам на всички деца по един лист. Деца, какво искате в часа на класния наставник да разлиствам? Казва, брат Петре, когато събрах всички листове, на всички листове до един пише, искаме да разлистваме по въпроса как се прави секс между учителка и ученик. И как се прави секс между ученичка и учител. Е, това е. Това на всички листове. И аз сега
Само чакам и да се пенсионирам и да се махам от училище. Брат Васко, който почина, нали? Знаете, брат Васко. Да. Беше учител по английски език. Да. Идва при него едно момиче от 8 клас и му казва: господин учителю, много те харесвам. Аз съм действена, искам ти да ме разпечатиш. Чувате ли? Това е ученичка в 8 клас. И вика, и аз напускам училище, защото тя ще тръгне по мене, ще почне да говори, че съм я изнасилил. И както в Божурище, едно такова, да не казвам какво беше, но то грозно, та грозно, а той е учителя по физкултура, един атлет, хубавец, ама вие мислите ли, че си посегна на това същество? Бил я изнасилил. И се дигна скандалта, Министерство на просвета, Божурище, той си подаде оставката и напусна. Е, какво става? Защо е така? Защото родителите са виновни. По телевизията дават едни родители, се препират там с директора на училището, че техната дъщеря била по всички предмети първа в училището и по един от предметите не са и писали 6, писали са и 5. И директорката им казва, двамата родители, вижте какво, това въобще е невъзможно. Не може един човек да е по всички предмети, нашата дъщеря е такава. И я дават, гидите и нашата дъщеря. Знаете какво правят тия учители? Убиват дъщеря си. Тя се възгордява и ще я шамароса Господ, така же и стоко, че ще види колко е добра. Ще види колко е добра. Убиват детето си. Кажи, брат ми. Да благодарим на Бога за нещо. Да благодарим за хубавото време, че може да излизаме, да влизаме, да идваме на църква. Дори и за картофите на пазара има евтини картофи, колко искаш. Имало па 50 стотинки картофи. По 30 стотинки са кметово, по 45 са на пазара, но да не говорим сега за света. Другия вече ще станат и по 20. Така, няма да говоря за политика, брат Петре, но предстоят избори и Господ ни чака да видим какво ще се помолиме. И аз предлагам, това е мое мнение, само споделям, не го налагам, да се молиме, да ни подари по милост, не че заслужаваме, управници, които да имат страх само от Бога и милост към сиромасите. И това вероучение, други работи, те ще дойдат, защото ти, които имат страх от Бога, те ще го ведат. Иначе как Господ ще го веде без човеци, не ви е ясно. Еми, брат Христо, ние трябва да ги избереме, ти трябва да гласуваш за някой такъв, който е християнин. Да се молим Господ да води сърцето. Е, как Господ, нали? Има демокрация. България не е теокрация. Ако беше теокрация, тогава Бог управлява. А сега е демокрация. Народа управлява. Народа, ти, вие управлява. Ама всяка власт е от Бога, бе, брат Петре. Ма не във всяка власт е от Бога, бе. Множеството, което върви по широкия дълг, то е, което избира, за съжаление. Кой мога сърцето да избира? Ама ти си който избираш, бе. То си върви, бе. Его сега. Аз предложих. Абе ти предлагаш Слави Трифонов да стане председа. Не, се моли Господ. Ема нема, народа ще го избере, ще види, че народа ще гласува да не. Пази Боже, да но не го... Да ни пази Господ. Да ни пази Господ. Да ни пази Господ. Ми ще заручи него, не виждам как ще стане. Слушай сега. Когато беха промените, Панчо не знам дали си спомни, и едно френско списание Панчо получава, и в това френско списание една карикатура, Тодор Живков стои там на мавзолея и от главата му един балон, нали? И там пише: затваряйте си плювалниците. Не знам дали го помниш. Идва Петър Младенов на втората спирка. И народа вика: демокрация, ура, демокрация! Петър Младенов е там. И Петър Младенов падна главата му един балон. Като ми пееш пенкеле, коли ми те слушаш. Това е пак. Това е. Като ми пееш, брат Христо, коли ли те чува? Господ.
демокрация. Аз съм се молил за кого да гласувам първия път, гласувай за Желю Желев. След това, Господи, защо ми каза да гласувам за Желю Желев, като Желю Желев излезе пред телевизията и каза, аз уважавам ритуалите и традициите на православната църква, но не вярвам в никакъв Бог. Защо ми каза да гласувам за него? Е, защото от всички там той е бил най-подходящият. Това е. А другите са па богохулници и богопротивници. Той е бил най-подходящият. Не може да се занимавам с изборите, брат Христо. Господ да ни е на помощ. Брат, той ще ни информира за изборите. Аз нямам желание да говоря за това, ако след като свършим, ако някой иска, може. Малко да коригираме нашата молитва за вероучение, да не бъде само за децата, защото сме наясни, че всички имат... Родителите не вземат вероучение. Всички имат нужда от вероучение. Нека си го кажем наистина, директно. И управници, и всяки хора имат нужда от вероучение. По въпроса за изборите, народа е казал, всеки народ има това правителство, което заслужава. От народа зависи. Ако народа се покае, Бог ще ти даде. Ти искаш такова правителство при непокаян народ. При народ, който псува Бога, който хули Бога. Няма да ни даде. Няма да става. Да, Амос 1.12. Няма. Това е положение. За това Господ казва, покайте се. Ето ви, сключите мирен договор с Небесното царство. Мирен договор. Нема такова нещо. Това са глупости. Ще видите дали са глупости, като почват шамарите. Тогава ще видите дали са глупости. Добре. Друг, кажи. Аз искам да благодаря на Бога и на църквата миналата събота. За Цветелина. Се молихме за Цветелина, да, когато тръгнах беше много зле, след мен е измерила температурата 38. Слава на Бога. Пила един парацетамол и отишла даже на дежурен, защото се е малко стегнала. Отишла на дежурен кабинет и там и мера температура, като казали, че няма температура, не изглежда зле. Обаче това става късно, към помни, че се съм болна. Значи било е след молитвата. Слава на Бога. И благодаря на Бога, когато се върнах, вече нямаше нищо общо от това напрямо. Благодаря на Бога и на църква. Благодариме на Бога за това, че Господ е между нас, аз ви казвам, когато брат Куриче беше тук и си ме помаза, когато брат Панталей ме помаза, аз усещам Божието помазание и Божието присъствие. Понеже брат Христо пита как, еми е така, като идем при Бога и усетим Неговото присъствие и Неговото благоволение, сме в Бога. Когато не сме в Бога, нямаме мир. Нямаме мир. Първият белег, че Господ е с нас, е да имаме мир. Втория, да имаме радост. Третия, да обичаме Бога и да обичаме ближния. Някой ни прави номера, ама ние го обичаме. Молиме се за него. Ама той ни хули, клеветин. Ами радвай се, радвай се. Вчера дойде една сестра и плаче дома на вратата. Плаче. Хората, на които съм им помагала и материално, и предлагала съм ги да им се намери работа и така. Сега разнасят какви ли не лъжи и клевети по моя адрес. И аз си казвам, радвай се си. Ама как се радвам? Ама радвай се, бе, не ми плачиш тук, не дай да ревеш, бе, радвай се. Защо? Защото така казва Исус, бе. Защо разнасят тия клевети за тебе? Ами говорят за мене, че съм се побъркала и съм станала християнка и евангелист. О, ми още повече се радвай. Радвай се, бе. А, не мога. Ама не може, ама трябва да се радваш. Радвайте се. Щом почнат да говорят нещо против мен, аз почвам да се радвам. Що? Защото знам, че Господ ще ми благослови. Той ще ми благослови за това, че ме хулят.
Защото и него хубава. Ако мене намразиха, ако вас намразиха, мене преди вас са ме намразили. Преди вас. Защо ви мразите? Защото говорите истина. Почнете да се съгласявате с техните лъжи и ще видим дали ще ви мразите. Е така. Ще ви ръкопласкат. Аз съм ви казвал, влизам в Божия църква, в НДК-то и брат Павел. А, влиза брат Петър Велев да го акламирам и цялата църква ми ръкопляскат. И аз викам, Господи, нещо съм газил лука, нещо не съм вред. Що ми ръкопляскат, не е добре. Нещо не съм както треба, що ми плескат. На кого ръкопляскат? На артистите. На артистите. На мен ли ще ми ръкопляскат? За кола ми? Хулят ме. А, ти ли бе, за къв се мислиш? А, добре. Ти за апостол ли се мислиш? Не съм апостол. Ама апостолите правиха това, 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 имаха видение, откровение. Ти си такъв, ти си инакъв. Да, радвам се. Радвайте се бе, братя бе. Абе, радвайте се бе, Господ казва, радвайте се бе. Ама болни сме, ама пак се радвайте. Ама ако не можем. Пейте и славете Бога. Никога няма да забравя тази французойка. Панчо казва, че това име не е френско. Андре. Отиваме при нея и тя умира. И мъжът и реве. А тя ликува. Тук с две тръби, една бутилка кислород до нея, две тръби в носа. И тя умира. Болно от рак на белия дроб. Обаче ликува. Гледайте го бе. Гледайте го, моя мъж. Аз умирам, той реве ви. Абе мъжо, нали цял живот се молиме да отидем при Исус бе. Аз сега след малко ще ида при Исус бе. Ма аз се радвам, че ще ида при Исус бе. Той отиде там във ъгъла на стаите и там поча да реве. Повери, че там поча да реве. Вярваш ли, че Исус е Син Божи? Вярвам. Отричаш ли ти от Сатана? Отричам се. Айде тук мирния договор. Едно по едно. Сестра Данче превежда и се помолихме с Пламен върху нея и тя ни изпрата на лицето и ликува, болна от рак на белия дроб, умира. След три дена се качвам с аз на вона в една църква. Сестра Йорданка ми прави реклама на френски. 15 минути говори Петър Велев, такъв Петър Велев и некъв. Петър Велев има дарба на изцеление, не знам кой е говорила. Даде ми дума, тя вземах телефон и казвам. Сигурно сега си мислите, че аз съм некъв велик евангелизатор. Аз съм един негоден слуга на Господ. И да знаете, че не съм изцерил човек дори от хрема. И цялата църката е почала се смее и Йорданка ме бута. 15 минути ти правя реклама и ти всичко срина. Да се разбереме бе, аз не съм изцерил човек от хрема, Господ ги изцерил. Истината. И се обръщам на първия ред и гледам доктор Андре там. Какво стана бе? Развитието на болестта спря и започна изцерението. И тя дошла и седи там на първия ред. Обадих се след 10 години на Валя. Абе, докторката жива. Жива и здрава идва на църква. Ама се умира и се радва. Ама радвайте се бе, брате и сестри. Ма не се плашете бе, дявола ви плаща. Ама ще умрете, като умръш ида при Господ. Ама, ако съвестта ни бори, ако сме вземали, нали от некого сме го обрали, не сме го върнали парите, ели сме направили нещо друго, ели сме написали донос против некои, ели сме се отказали от Господ Исус Христос, ели сме предали некои, ели сме отровили некои, как се радвам? Пак се радвайте бе, брат. Пак се радвам. Как? Изповядаш греховете си. Господи, съжалявам, предадох брат ми, нагрубих брат ми, сестра ми, моля ти се, сили ми дай. Помогни и дия при него да поискам прошка, да се помира с него. И Господ ще ти даде сили. Ето кога, аз ми казах по-милния път. Господи, ама Йоан Павел II при тебе ли е?
Такава сила ме посети отгоре, такава сила ме изпълни, че в този момент, ако Господ беше казал, айде, тръгвай с мене, тръгвам, слава на Бога. Ми Той е до тебе, ми Исус е до тебе, ми ти отиваш при Него. Та не те лъже дявола, че ти си го приел за свой личен Господ и Спасител и за това, че си нарушил нещо тук, някакво правило и си отиваш в ада. Така ли ще стане? И така нека имаме тая увереност и нека се молиме. Молете се по... имайте това желание да четете Словото Божие и да ви се услажда. Дали, на мен ми се известни тия свидетелства в Ицаре и чрез вяра в Бог. Но вчера се събудих в 2 часа през нощта и почнах да ги чета и съм ги забравил. Сестра Василка е довела сина си с едно образование върху дясната му ръка, което е расте като кост настрани от ръката му. Отиват в Горна баня и казват операция, трябва да се реже. Идва тук при нас, молим се, минава известно време, около един месец, отиват пак на преглед, правят снимка, образованието и чезна. Образованието и чезна, аз съм го забрал. И ето тия неща, чета си ги там и знаете ли от 2 часа, кога спрех да чета? В 8 часа. В 8 часа се събудих, викам, ама то светове, то отдавна. Ослаждаха ми си тия, ама четете такива неща, ама вземете, четете Библията, Стария Завет, Новия Завет. Ама ние четеме, вика, по една глава вечерно време. Не е достатъчно. Една глава е малко. Не е достатъчно. Задълбайте повече, четете повече. И тогава Словото Божие почва да ви се услажда. Почва да ви се услажда. И Господ почва да ви говори в мислите, в обстоятелствата. Почва да ви насочва, да ви говори. Не, непременно трябва да чуете глас, а може и да чуете и глас. Може да чуете и глас, да ви говори Господ. И тогава ще бъдем във вярата. Изпитвайте себе си. Ели сме приели някоя ерес и проповядвам нещо, което не е библейско. Щом го няма в Библията, не го приемай. Ама то дойде сега от Америка, ми да дойде и от Австралия. Щом не е библейско, не го приемай. Ма то е велик, може да е велик. Може да е велик, не го признавай. Не го признавай, щом говори нещо, което не е верно. И така пак ще кажа, радвайте се, братия, пейте ви и сестри. И тук апостола казва да се радвам. И по това ще познаваме дали сме, имаме ли мир. Имаме ли мир в душите? Ели бунтува се. На всеки човек ме готови да се скара. На мъжа ми, на жена ми. Един на друг. Ти няма да ми даваш къл. Аз знам. Жената всичко знае. А какво трябва да направи? С кротък, благ, ти и кротък дух да каже. Кажи, кажи скъпи, кажи какво имаш нужда. Кажи скъпа, кажи, кажи. И тогава, тогава си във вярата. Прости ви, прости ви. Понеже стана въпрос за... При мен са живяли католици и мен ме обвиняваха баптистите, че аз съм станал католик. Защото при мен живееха 2 семейства католици. Знаете ли какво правиха тия семейства? Всеки Божий ден, всяка вечер, жените заставаха пред мъжете си и казваха: Андресово, моля ти да ви простиш каквото съм съгрешила днеска против човеците и против тебе. Ти си свещеник в моя дом. И Господ, ако кажеш ти, прощавам ти, Мириам, и Бог ще ви прости. Мириам и Андрес каза: в името на Отца, Сина и Святия Дух, прощавам ти, жено, и Господ да ти прости.
Но и ти ми прости, защото днеска бе груб към тебе. И викай ти с характер. Прощавам ти, Андресов. Целуват се, четат от Библията един пасаж и викат: Питър, отиваме да спим. Другото семейство по същия начин. По същия начин. Това са католици, които всяка Божия вечер си искаха прошка един от друг. И те беха в мир. Вечерта си искат прошка, прощават си, целуват се и легат да спат. И Господ ги благослави. А не, мъжът и казал нещо, тя бам вратата, отива лега и мълчи там и не иска да говори с нея. Защо не иска да говори? От гордост. Аз знам, нищо не знаеш. Не се ли смириш, нищо не знаеш. Оттам идват проблеми. И трябва да си знае всеки къде се намира. Детето трябва да се покорява на родители. Жената на мъжа. Нема, сега сме равноправни. При Бога нема равноправни. Няма равноправие при Бога. Запомнете, това е лъжа комунистическа. При Бога има ред. Бог, мъжа, жената, децата. Такъв е ред. Такъв е ред. Ама децата повече знаят. Може да знаят. Сега чукнат в интернет, питат един клас и вече знаят. Те са, децата са и доктори, и фелчери, и такива аптекари. Всичко знаят. Чукне там и знае за коя болест, какво лекарство е необходимо. Всичко знаят децата. Нищо не знаят. Нищо. Когато питаха какъв беше той писател ние връбчетата, Радичко. Малко преди да си отиде, господин Радичко, след 50 години, какво ще представляват българските деца? След 50 години българските деца ще бъдат компютърни идиоти. Какво? Е, това ще стане. Това ще стане. Те всичко знаят. Те не се покоряват. Ето, чуйте какво казва учител. Не се покоряват. Те знаят. Те знаят. И той също, майка му, учител. Учител, назначен, той не знае правопис. Какъв учител? Не знае правопис. Той и аз греша, ама аз не съм учител. Аз съм монтьор. Мърляч, монтьор, нали? И допускам грешки. И така, изпитвайте себе си, дали сте във вярата. Дали сте във вярата? Ама коя вяра? Ама само една вяра. Ама православната ли? Ама евангелски ли? Ама католически? Една е вярата. Една е вярата. Един е Господ. Едно е кръщението. Един. Един е Господ. Една е вярата. И между католици аз се чувствам като между братя. Бехме на конференция в Париж. Той е брат Димитър, организира. Има във Франция едно движение. Младежко, как се казваше, Панчо, сещаш ли се? Видихме в Париж. На техни... Пио май беше. Отец Пио май, да не е било. Отец Пио, да не е. Не. Той е... От целият свет канат младежи, там е на техна разноска, армията ги храни младите. От България два автобуса с християни. Има отделни такива, това е сигурно парижкото изложение там. Отделна палата, България, Полша, Италия, Франция, всяка държава си има палата. Българската палата сме 3 или 4 души. Аз, свещеника, сестра ми и още няколко души. Двата автобуса, нито един. Всичките са по магазините. Какво може да видите в магазините във Франция? И после, като дойдоха от Франция, са целикупени си там нещо, ама то го имало, вика, тук в България. Има го.
И нашата палатка не има събрани. Полската, цялата палата е пълна с народ. И аз отидах там. Те са католици. И коленичих между поляци. И те започнаха да си се молят там на полска. Молят се, Богородица Дева, други молитви си имат звучи. И аз съм там до тях. И усещам помазание, присъствие, сила и те се радват. Величаят Бога, славят Бога и се радват. Българите седат там. А свещеника, ма не нашия, дето ни сега, а парижкият, българския свещеник, българския в Париж, вика, брат Петре, тие капиталисти не можахме, вика, да ги победим и с комунизъм, а сега ще ги превзем с вярата. Викаме, точно ние с тебе ще ги превзем. Я ги вижу ние там, католици. Цялата зала е пълна с народ. И всичко е на колене. А ние с тебе ще превземаме капиталисти. Занимаваме се с глупост. И така усещаш, че тия хора са във вярата. Защо? Защото помазанието е при тях. Присъствието е при тях. Святия Дух е при тях. Ели отидеш. Иван Николов, баща му, брат Петре, кой е най-големия връх? Чомолунга. Е, това е православието. А това по сала са католиците, а евангелистите черни връхи е такива, малки връхчи. Обаче като ме заведе от тях и като се наредиха дъщеря му, Иван Николов, зет му, внуците му, наредиха се срещу иконостаса и като почнаха с заучени молитви, Святи Божи, святи кръпки, святи безсмертни, помилуй нас. Свят, свят, Господ, Бог, Саваот, Алилуя, земята е пълна с Божията слава. Богородице Дево, радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените. И всичко това е научен. И аз съм коленичен и усеща, че този дом се изпълва с сила. С сила и помазание. Ама те се молят с научени молитви. Е, молят се с научени молитви и Господ ги чува. И Господ ги чува. Вие се молите с ненаучени и Господ не ви чува. И Господ не ви чува. Във сестра Мария Крепс, отиваме там, цел живот се моли тая сестра Мария Крепс, Господ да я кръсти със Святия Дух и тя да проговори на чужди език. Цял живот. И Господ не я кръща. Защо? Защото така си иска. Защото Бог да, Мария Крепс, помниш ли? С сестра Костаринка беха. Сестра Костаринка. Тя, Беса Дянкова, Мария Вирчева. Събрали се. Евангелски християни. И като почнаха да се молят, и като нападна една сила и помазание и благословение, еми Господ е там. Еми там беше. Нали, аз го усещам. И се молиме и сестра Кина, не знам дали я помниш. Кина, тя имаше дар на тълкование. Някой се моли на език и тя тълкува. И почва да тълкува. Тя си моли на език и казва: в тебе има това, това, това добро, но има малко против теб, това, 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 това. Стига добра Цецо, аз обаче се усъмних. Винаги се моля така. Когато има тълковател, Господи, ако от тебе, говори, ако не, но да каже нещо, което само аз и ти знаем, двама. Той е тълковател да го каже. И тогава ще знам, че информацията идва от теб. И аз казвам, Господи, ако говори за мен и ми тълкува и ми говори, да не произнесе името ми. Цветане, ти това, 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 това. И после съм аз, съм до Цветан, а от другата страна е прозореца. А ти, който си до него, не се произнеси името. Не се съмнявай. Защото ти и Цветан, ако не се оплашите от комунистите, ще доживеете до дълбока старост
и никой няма да ви навреди. Ще доживеете, ще ви дам сила и живот като на Халеб Исус Навин. Исус Навин! Обаче брат Цветко тук в това събрание, като дойдеха полицията, вънка дойдеха две джипки, едната джипка с униформени милиционери, другата с цивилни милиционери. И той от тук е, насреща има вход. И той влезна там във входа. Викам, Цецо, какво става? Аз няма да идвам вече тук. Защо бе? Имам си съображение. Какво стана? Оплаши се! Оплаши се! Разболя се! Аз отидах от тях да го вика, да го вида. Един психиатър беше дошъл да го види, а психиатъра имаше тикове. Говори, говори с нея и прави така. Психиатър. Викам, Цицо, той е по-зле от тебе, бе. Той, докторът е по-зле от теб. Остави го това, бе, ела си на църква. Не, не, имам си съображение. Имам си съображение. Сестра му работеше, има на някаква лапка в Държавна сигурност. И тя му е казала, Цветане, ще ви забранят вашето събрание. И той се е уплашил. Ама не бой се, бе, те са човеци, бе. Те са човеци, ето аз отидах при тех полковници, майори и говоря с тех полицаи, какво, милиционери, какво това. Ама ще те пратим в затвора. В затвора ми осигурявате квартира, облекло, осветление, отопление, храна, вода. Какво ме плащате за затвора? Там всичко ми е осигурено. И те няма да ти плащат. Знаете ли какво стана, брат Цецо? Както си е лежал на леглото в спалната, изведнъж се е... Я, Исус! И жена му Стоянка тича, какво бе? Какво бе, Цветко? Абе, Исус! И така издъхва. Оплаши се. Сега аз карам 87-ма година. И съм на Бон. Ако не се оплашиш, до дълбока старост ще проповядваш. Ако не се оплашиш. Условието, ако не се оплашиш. Оплашиш ли се, прибирам те да си при мен. Али? Да си при мен. И така, дали сме във вярата? Огледайте се. Дали сме вярата? Какво е, какво е да бъдем вярата? Това Слово Божие да бъде в нас и ние в него. То да е в нас. То! Не на Петър Велев, не на брат Христо, не на Панчо Стол. Не, това. Думите на Исус. Ако думите на Исус са в нас, ние сме във вярата. Ако тия думи са в главите ни и в мислите ни, и ние ги цитираме и си ги говориме във вярата. Не бойте. Брат Христо, доволен ли си или нещо друго? Не, не. Така е. Добре. Ще се молим. Сега, ако има други нужди, някой, предлагайте ги. 4:30. Не всички, някои си сърдат, моето име го няма. Тук имаме един списък малък. И тия, които сме учели, ще се молиме Господ да се смири на тия душички, особено над братовчетката на сестра Розалия, която е в най-голяма нужда. Най-голяма нужда, не може да диша, тия, които са минали по това. А, нещо, което наистина брат Стефан, и два. Али? Не знам дали сте обърнали внимание. Той каза, когато имате проблеми с дишането, отворете прозорица или излезте навънка и започнете пълни дишания, коремни. Започвате от корем. И изкарвате въздуха до край. Изкарвате въздуха. Едно, две, три, четири, пет диша. Премерете си кървото. И ще видите, че е паднало, ако е високо. И ще видите, че се е повдигнало, ако е ниско. Дишайте. Дишайте. Въздуха е много мръсен.
над България. Мръсен. Не искат да го признаят управници. Тия самолети, които шареха над София, на лево, на десно, на та, пръскаха и отровиха въздуха над България. Вечер време отваря твора прозорец и почва да дишам. Въздуха мерише на дим. Защо? По край мене има булеварди, които вечерно време е пълно с коли. И тия булеварди изкарват. Какво беше сутра, Розария? Какво излиза от колите? Природен двуокис и азотен двуокис. А? Природен двуокис и азотен двуокис. Ние ги смятаме тия в гаражите. Е, това е. Отрова. Отрова. И в тази отрова ние живеем и дишим. И колкото можете, ние по-рано правихме излитане. В неделя отивахме на църква в Княжево и оттам през Боровата гора на екскурзия. Бегайте по селата, бегайте по планината. Когато ме отровиха с някакво тайно оръжие, и аз с тяло ли, без тяло ли, не знам, намерих се на стъкленото море пред тронната зала. Намерих се там. И се помоли, Господи, върни ме обратно, че сестра ми, баща ми, тия роднини, братовчени не са повярвали. Имах 26 души братовчени. И той ме върна обратно. Върна ме на леглото и ангела ми каза тук в лявото ухо. Дишай, я поех и се събудих. Събудих. Но тогава видях на дъгата, над тронната зала има една дъга. И там на дъгата една ръка написа. Понеже си приел приятелството на моя единороден и възлюблен син, който е твоя Господ и Спасител, обикнах те и ще ти помагам. И ще ти помагам. От тогава направих опит да ме ликвидират с лъчево оръжие. Нахраниха ме с изотопи, храниха ме с метил, с метилоспирт, с какви ли не работи, с солна киселина. Няколко пъти им правят и цинират ми автомобилни катастрофи. Източват ми маслото, карах една авия, бех шофьор, работя като шофьор. И аз сутринта чувам, провери си маслото с пирачките. Брат Христо знае къде бехме, на АМЗ-то. Там гаража ни е така, че надолу е малко надолу. И аз като тръгна назад и ако минава кола, се натисна спирачките, обаче маслото е източено. И какви ли не други номера са ми правили. Поснаха високо напрежение ток на таблото, където работех, пети енергоблок. Направиха една стълба, 5-6 метра висока, да се кача горе да завара някаква винчел ли беше. А тръбата я беха сложили така, ако това е крака, на стълбата е така. Половината от крака да е вънка, половината да е вътре. Като се кача горе, а стълбата е така, нали така. И като легна насам, да заварвам, от тук падам долу в пропаста с парчета железа. Обаче, като тръгнах по стълбата, си казах, малко електроди съм вземал, я да се върна. И като се върнах, минах оттам, извиках ги тия дето са направили стълбата. Вие го направихте това. О, извинявай! Потнаха стълбата навътре, качих се, заварих. И двамата, дето беха направили това нещо, паднаха един от първия етаж на една, от първата
преграда, първото стъпало на столбата пада и си удари тук кръста и започна да такуца и да ходи. И аз го питам: Георги, знаеш ли защо падна? Знам! Знае. А началника на обекта, това беше в Мездра, се присмя. Ха! Някой вярват в Господ, Света Богородица, ха-ха! Когато ме, как се казва това, инструктираше, нали, да ходят с шапка, нали, да внимавам и така нататък. И след малко неговата касиерка тича пред мен. Знаеш ли какво стана с Пандурски? Ма не знам бе. Ма знаеш ли какво стана? Ма не знам бе. Една търба го удари, вика, по главата и го откараха в Мездра. А викам, защото много знае. След един месец отивам в Мездра да ремонтирам един редуктор на един кран там и викам краниската. Ще си чистиш под крановия път, защото колелото се качи на някой камък, тук е един парче желязо и така се кърти редуктор. Малка ми е заплатата, само това ми трябва да си чисти под крановия път. И зад мене някакъв се обажда и казва: момиче, слушай човека, защото аз едно разбрах. Когато човек много говори, много пати, обръщам се Пандурски. Разбрал е, че когато много говори, много пати. И Господ, слава на Бога, ме е пазил и ме пази. И сега ме пази. Ама това ще направим. Ама тая магия, ама това. Правете каквото си искате. Само знайте, че всичко се върши. Абсолютно всичко ще ви се върне. Добре. Малко ще седна и ако имате да кажете вие нещо, имате думата. Ако някой не сънувал сън или видение, много ви моля, бъдете смели и изповядвайте тия неща, за да може да се насърчава църква. Кажи, брат Тарко. Просто откликвам на думите ти, последните ти думи. През цялото време се питах дали трябва да го споделя този сън. Да. Който ме впечатли преди около една седмица, малко преди пробуждането си, сънувам, виждам присъства на някаква сцена, но все пак без да участвам в нея, виждам трима-четирма мъже, гърбом така облегнати на една стена и от стена обаче на открито някъде и ревящи лъвове, 4-5 лъва, колкото мъже, около 4 ми се струва, че бяха, ревящи лъвове идват и се нахвърлят, изправят се на задните си лапи и ги виждам мъжете как с изпъната ръка, с едната ръка задържа муцуната на лъвовете, изправени вече върху над тях на задните си лапи. С протегнати ръце мъжете задържат отдалечено от себе си муцуната и съответно там предната лапа на лъвовете. Това беше за кратко, виждах това и прекъсва се съня, после като че ли научавам, пак в съно, разбрах, че пак е в съня си, че обаче го научавам като че ли от вестниците, голяма сензация, как с голи ръце някои са оцелели. После ми дойдоха и мисли, такива мисли, които пък веднага, вече когато напълно се разсъних и си дадох така, започнах да разсъждавам върху това.
като че ли тия мисли, усетих, че тия мисли са, се внушават от като че ли от светски източник, а зад светския източник знаем кой стои, че това може да е било някакъв цирков номер, нали, скроен такъв номер. И така, като се събудих напълно, дори още се чудех, известно време се чудех, ами това сънувал ли съм го или го гледах някъде, толкова живо изглеждаше всичко, да. И сега идват ми такива мисли, може би в отговор на тази, дори още докато проповядваше, още по време на тази проповед, че ще има ревящи лъвове срещу нас. И това е което... Сега, защо има? Защото... И това как облегнати на мъжете, картината е мъжете облегнати, нали, гърбом стена или скала, да го кажем. Да го... Да, нали, че скалата е вече, но има и разстояние. Има и, нали, съпротива. Сега, моето разбиране е, че тия мъже са изпратени, изправени до стената и биват обвинявани в нещо. Тия мъже са грешници. Но той е мъж, който задържа лъвовете, се моли за тях. И тия лъвове не могат да го разкъсат. Нали, аз съм и казал това пример. Сънувам един лъв, че аз вървя пеша по шосето от Саранци надолу към гара Саранци. И точно там на отклонението един лъв стои и като ме видя, ме подгони. И аз бегам и той ме гони до село Саранци. И като влезнах в село Саранци, той легна и ме гледа приятелски. И след това сърува вторицам, че един катаджия ме спира там и ми казва: а сега не си в нарушение, но аз ще те хвана. Аз ще те хвана. А точно там аз винаги нарушавам правила. Надолно е, пусна по надолното там, там има знак 60, а аз си карам с 90, защото по целия път е разрешено 90. Ма там някакъв знак, минавам си и не го считам този знак за нищо, защото оттам коли не излизат, от гарата не излизат никакви коли, ама се служи и такъв знак. Но аз ще те хвана. Един ден спрях на отклонението за Негушево, за малко, и тръгнах и точно там на това място, дето ми каза, че дето беше лъва и дето каза катаджията, ме спира един катаджи и ме пита: знаеш ли защо те спирам? Викам: не знам. Ами защото караш без фарове. 20 лева глоба. А аз спирах за малко, изгасих фаровете и забравих фаровете. Винаги там нарушавах правилник и катаджията ме хвана. А защо лъва ме гони? Защото съм нарушен. А когато не съм нарушен, през Саранци си минавам 45-50 и лъва стои и ми се усмихва. Разбирате ли? Тия хора са в нарушение, които Панчо ги вижда. Но ти, Панчо, или аз, или църката, може да кажа: Господи, дай им шанс, помогни им, дай им да се покаят, да се освободат, да изповядат греховете си и Господ ще ги освободи. А Сатана е готов да ги разкъса. Той е готов да ни разкъса, когато сме в нарушение. И сега,
там един пастир от 50-ната църква, бе, къв мирен договор си бе. Ако нарушаваме правилата, вика, за движение по пътищата в страната или в... къде беше? В страна, която временно пребиваваме, да изповядаме тия грехове и да престанем да грешим. Такой не нарушаваме ка правилника, всички ги нарушаваме. Ами всички сме в нарушение. И всички сме в нарушение. Ако всички спазваме правилниците, няма да има катастрофа. Няма да има. Ако караш 40 км, ще можеш да спреш. Ще натиснеш педала и ще спреш. И така. Има ли друг някой? Някакво видение, откровение, сън. Да можем да свикаме. Бойка! Само че ела по-напред, защото не те чувам. Аз искам да кажа, че бяха сега тази седмица, имах годишна от смъртта на баща ми 10 години. И аз го сънувах точно. Сънувах го като труп, който лежи на, там пред един блок съседен. А? И се изненадахме, ви стана ми много мъчно. А кого сънува? Баща си. Баща си легнал като труп на пред входа. Ама там. Жив ли? Не, труп. Той е починал, годишни. Има 10 години от смъртта. Ама го е сънувала, че... Че лежи, че умъл ами... Пред вашия блок. Като пред съседен блок. Повече страшно е. Страшно ли? Еми ти знаеш, повече направих това с мирния договор заради теб, аз не вярвам и така си ти. Сега, ако е бил добър човек, като дойде страшния съд... И лицето му закрито с шапка, някой му сложи закрито. Шапката на... Не е добре. Не е добре. Защото, ето, той го знае, Митко. Тотото, брат Христо. И той почина, мой колега, и го сънувам, че мой братовчет му казал, бе, тото чух нещо, че ти си умирал, бе. Не е вярно, жив съм. Това е отговор за мен. Нали? Жив е, защо? Защо той повярва, покая си, изповяда си по мирния дом. Но това не е добре с баща. Какво да те посъветвам? Нищо. Милост Господи, ако баща ми нещо е съгрешил против мен, от сърце му прощавам. Ако нещо баща ми е съгрешил против мен, от сърце му прощавам и те моля и ти да му простиш. А той е съгрешил, защото те е учил да не вярваш. Разбираш ли, това е най-големия грях на родители. Да учат децата си да не вярват в Бога. Това е най-големия грях. Защото другото и фамилия, и женитба, и всичко ще мине, и ще си замине. И ще се явим всички пред Божия престол. Но когато децата учат децата, това родителите да не вярват в Бога, това е много голям грах. Това е най-големия грах на бащата. И затова пак, ако ти вярваш и станеш истинска християнка, това ще бъде плюс за бащата. Това ще бъде плюс за баща. Защото аз нещо бех сгрешил и сънувах баща ми, ама той беше жив още, че го питам, абе какво си пострадал? Пострадах, вика, заради тебе. Има ли такова нещо, заради синовете да страда баща? Да. Има ли? Или, затова ти внимавай. Ако ти вършиш грехове, това пада като нечестие върху бащата. Спомняй си, когато се изкушаваш да извършиш някакъв грех, помни си, че безчестиш пред небето бащата. Разбрахте ли ми? Родителите да не грешат заради децата, децата да не грешат заради родителите. Добре. Добре, да се молим. Аз искам да кажа, че и майка ми видях. Обърнах се и видях майка ми. А тя беше жив, като жива, права, както беше. Колко години от смъртта на бащата? 10. 10 бяха от смъртта на... Кога минаха тия години? Да.
а от майка ми са 30, ще бъдат до година. И тя беше здрава и права, както си беше, и трябва аз понечех да я прегърна. Отидох към нея, тя е нищо. Ами добре, айде да си справи и да си моли. За една секунда искам да въздам цялата слава на Бога. Преди няколко дена от лунна огън първо чух такова късо, както дава, църка, кабел, да, съска, да. И се изправих веднага извъж лунна огън, е толкова огън, повече от педя и нещо. И така, и духах там и изгасна. И си казвам, ако нямаше никой, нали, благодаря на Бога. А наоколо килимчета и така, да, ще се стане голяма веселина. Да. Ама за нула време, лунна, беше страшно. Господи, слава да бъде името ти. Благодарим и ти, че си опазил и сестра Маргарита, а и над си не опазил. Помогни ни така да броим дните ти, да предвиеме мъдро сърце и всички, които се намираме тук сега в Твоето присъствие, да бъдем и в небето на Твоята сватбена вечеря. Никой от нас да не отсъства. Слава да бъде нивито ти. Молим и те за тия душички, които ги прочетахме, ти ги знаеш. Господи, смили се за сестра Красимира, тя е самотна, измъчена душичка. Помилвай я, укрепи здравето и силите й. Молим и те, Господи, за братовчетката. На сестра Розалия. Тя е в тежко състояние, не може да диша след имунизация. Тя е нападнал този коронавирус, вместо да я защити и да я опази. Инжекцията е предизвикла заболяване. Ние те молим да я защитиш и да я опазиш. Амин. Възстанови дишането и. Амин. Възстанови дишането и възстанови белия дроб. Смили се над сестра Йонка, която минава през тежки изпитания. Милост за Йонка, Господи. Ти си, който можеш да й помогнеш. Ние викаме към Тебе за милост. Бъди милостив към Йонка, разреши проблемите й. Молим и ти за Петър и за Огнян, за тия две момчета. Освободи ги, Господи, и привлечи ги към себе си. Чуй молитвите на майки Мария. Молим те за сестра Серафима. Господи, дай цели и цария, за да може сама да си сама обслужва. Тя е възрастна жена. Молим те за Алис, братовчетката на сестра Розалия. И цария, помилва я. Молим те за Йоланта, пухната става, има и халюцинации, и за Илия, съпруга и те са родители на брат Веско. Укрепи здравето и силите им. Молим те за изцелението и освобождението на Георги, 9 годишен, който го мъчи някакъв дух и той страда. Господи, прослави се и освободи го. Помилвай това момче, Господи. Молим те, Господи, за Твоите раби. За Никола, който е на 84 години от Варна. Има проблеми с простатата. Децата му не го разбират. Отстранили са се от него. Молим те за Олена и Серия, болна от рак.
Молим те за Никола, 12 годишен, от детска церебрална пареза, укрепи здравето и силите му и цари го Господи. Молим те за Мария, рак на панкреаса и цария и помилвая. Молим те за Мартин, за нова работа, за изцеление и за съпруга. Молим те за Маргарита, оперирана от рак и цария. Молим те за Валентина, Тодор, Рафаел и Емануил. Емануил е болен от диабет, милост Господи. Молим те за Ценка и Боремира и синовете. Молим те за Динко и Таня и всичките роднини в Стара Загора. Молим те за Калинка, Господи. Не мога да й отговоря. Тя ме пита, ако отхвърли всички лекарства, дали това е самоубийство. Може и да е самоубийство. Тя трябва да реши. Помогни да вземе правилното решение. Помогни си за дъщеря и Славяна, и за майка и Славка. Мило за Мирослав, Господи. Амин. И цери крака му. Милост за Северина, за пълно и съвършено и царение. Милост за Розалия и Кристина. И цари Кристина и освободия да има мир в душата. Милост за Милена, Господи от Казанлък, помилвай я. Милост за Йоанна, 38 годишна и цария. Молим ти за тази нашата сестра Йоанна. Една през изпитане и тя, нейната работа, защити я Господи в работата й. Милост за Десислава, избави от магиите на майка й. Милост за брат Димчо и Гергана и особено за Недерин, бащата на Гергана. Молим ти за Цветелина и сестра й, за задумяване и молим ти за Йордан, за изцеление на краката и говора. Молим те за Цветанка, за изцеление на ставите, костите, гърба й. Милост за брат Николай, Господи, укрепи здравето и силите му и освободи го, Господи, от отчаянието. Укрепи здравето и силите му и зарадвай го. Милост за брат Павел и за Теодора. Милост за Мариана и Теодора, незрящите. Милост за Цветелина и Валентина, болки в колената. Милост за Петрана от Асеновград и Скревен гръбнак. Милост за Кънчо, майка му и брат му. Милост за Марлена, рак на кръвта. Милост за голямата бойка, за малката бойка, за средната бойка. Милост за Лора и Емилия. Милост за Жулиета, депресия. Милост за Васил, Мария и Янко, отправец, Господи, и цари ги, и помилвай ги. Милост за брат Георги, за Теменушка, за Ралица, Павел. И за Петя, Господи, привлечи Петя към себе си. Привлечи я и благослови и помилвай я. Милост за Норчето, Господи, възстанови желязото й и ръководи я да върви по правия път и да не се отклонява нито наляво, нито надясно. Моля те и цари кръвта й, и цари нормализирай хемоглобина й. Господи, сега мини от глава на глава, от сърце на сърце. Душе святи, изпълни ни с силата си и изцелявай и премахвай главоболя. Изцелявай очи. Изцелявай уши. Изцелявай носоглотки. Премахвай кашлици. Премахвай задух. Изцелявай бели дробове. Изцелявай черни дробове. Премахвай язви, гастрити, колити. Изцелявай бъбречи. Изцелявай жлъчки. Изцелявай простати. Изцелявай генитали. Изцелявай кожни заболявания. Изцелявай кости.
Sirava i stavi, sirava i muskuli, sirava i koži i sirava i gospodi duševni zaboljavani. Razrušavaj nasledstveno obremenenu. Razrušavaj kletvi i zaklinanja. I sega, kato se sjedinjavam s tijalotu na Gospod Isus Hristos i Božija Svjati Duh, zapovjadbam na всички магиоснически духове да напуснат брат Мариан, да напуснат домовете на християните, да напуснат телата на християните и да се върнат на главите на магиосниците, като телата им бъдат предадени за омаломощаване, за да се спасят душите им. Господи, направи нищожни всички клетви и заклинания на магиосници. Молиме те, благослови ни с мир, с радост, с любов. Изпълни сърцата ни с любов към Тебе и към едни към други. Слава да бъде на името Ти. Халилуя! Халилуя! Господи, изпълни ни с радост Твоето присъствие, Твоите откровения са повече желани от злато и сребро, слава да бъде на името Ти. Амин. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил. И като се молиме, Отче Святи и Праведни, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от пограбия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един осъщен с Отца, и чрез Словото всичко е станало, и Твоето заради нас човеците, и заради нашето спасение, слез от небесата, и се въплати от Духа Святаго, и Ева Мария, и стана човек, и бе растна за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край, и в Духа Святаго, Господа, живо-вящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и го славиме, разумно Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи пред Тебе, за да бъдат осветени и освети телата, които
ще приемат тези дрехи. Очисти ги и прости греховете им. Придружавай ги, души святи. И когато бъдат поставени върху телата, всички болестни, зли, нечисти, магиоснически духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, върнете се върху главите на магиосниците. Господи, разруши делата на магиосниците, за да усетят, че не могат да се противят на Тебе. Молиме Те, тия лъвове да бъдат спряни. Я, Леля ли се пада, Алис? Как се пада? Леля, да. Слушай сега за Лелята. Виждам и чувам котва. Котва, така голяма за лодка, за кораб. Вяра. Бог да й придаде вяра. Моли си Бог да й придаде вяра. Амин. Йонка. Йонка. Една майка. Змерна се една костенурка, ама водна, брат Петър, като плува под водата. Костенурката е лъжи пророчески дух. Тя ми се обажда и казва, моли си Господ да ми открие какво да правя. Аз не съм гледачка и не мога, аз се моля. Но не е да го откри, не е на мене. Господ да и даде знание и разбиране. Две момчета ли спомена там? Да, болни момчета. Дали баши го? Не. Виждаме една елементарна детска люлка, една доска поставена така, а нагоре е на долана. Има колебания, ама те са млади още. Бог да ги утвърди във вяра. 9 годишния Георги. Георги. А, това е Георги е баш. За момент си ме една черен чадър. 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 Черен, да. Имам нещо наследствено. Наследствено. Той е малък, 7 годишен, ама въпреки това научете го да се отрича. Господи, почитам, обичам моите деди и прадеди, но се отричам от греховете. Мартин, за нова работа нещо, този Мартин. Да. Една... Мартин е тук ли си? Не мога. Брат Петър, ти си косил, знаеш кова е коса? Да. Една коса сложена отдолу, ама не коси. Е така на земята. Така коса виждам за коса. Не е хубаво, косата не е хубаво, но ние... Миналия път говорихме, сега пак говоря, Мартин да ме чуе, да изхвърли от дома си масонските тениски. Масонските тениски са мерзост пред лицето на Бога. И Светелина и Валентина, дъщеря и майка, миксер, има едно такова, миксер му казва. Аз дълго отдолу сперка да бърка това вълва. Бъркоти, има бъркоти там. Пречат си една на друга. Друго не се сещам. Сещам се само, че като аз малко излезах и ти каза, че Сатана търси некои да влезе в нарушение и да го разкъса. Обаче си мисля, в предната глава пише, че на апостол Павел му е даден един ангел, сатанин, да го бие през лицето. Обаче, кой ще му позволи на тоя да го бие през лицето? Кой го е пратил и Господ ще позволи ли да бъде разкъсан човека? Всичко под контрол на Бога. Така мисля. Е, то е под контрол на Бога, обаче ние трябва да се молим за тия, които ги грози опасност. Които ги грози опасност. Наши братя, сестри, кои хора ги грози опасност? Които проповядват ереси. Тие, които проповядват за братята и сестрите на Исус, се грози страшна опасност. Те дори не си дават сметка каква опасност ги грози. А ние трябва да се молим, Господи, моля ти, дай им шанс да се опомнят, да се усетят какво проповядват. Да се усетят. Това чух, това ви казвам. Никому няма да позволя да безчести майка името на майка ми.
царе, папи, патриарци, пастири, владици, които се опитат да безчестят името на майка му, няма да им се позволи. Ето ги, ще ги разкъсат лововете. Друг, има ли? Искам да ви насърча, водете децата си в църквата. Вие сте християни, тия деца трябва да се хранят. И ще има някоя сестра, която може да ги поеме. Ето, ние сме 3-4 часа тук, това е благословение. За братовчетката на сестра Розалия, която е с затруднение в дишането и с коронавирус, виждаме един стенен часовник с черна рамка, бял циферблат и показва 7 без 3 минути. Има още много да се мъчи. Ще се оправи. Няма опасно. Не е 12 без 5. За Олена. Изповед по мирния договор и отказване от химиотерапия. Нека да се свържи с Мирослав да я обясни какво става. За Калинка. Не искам да се изтъпвам, но 20 години не пия никакви лекарства. Вярвам единствено на Бога. Миналата година 3 денонощия бях с зверски болки. Ама зверски болки, ви казвам, с абцес на зъба. Не пих никакви лекарства. И след това 3 дни на вода. И край. Не казвам, че съм много силен, обаче в това вярвам и Бог ме благослави. Така че избирайте си. Но лекарствата са една химия, която много пъти уврежда. Може да има и полезни неща, но полезните неща са придружени и с увреждане. Така че, ето ме, жив съм. Страдал съм от болест, имал съм болк, имал съм проблеми, но вярвам на Бога. Това е истината. За Йоана. Значи, виждам я, че язди бял кон. Интересното е, че коня не е оседлан, няма юзда, няма нищо. Просто се е хванал е така отстрани на врата му, двете ръце и коня си върви съвсем бавно, бял кон. Бял кон. На Йоана и си върви бавно. Сила, коня е, нали знаете, конски сили. За брат Георги аз му казах, виждам го, че кара един файтон, изправен вътре във файтона, обаче за съжаление и той е облечен в черно и файтона е черен и всичко е черно, не знам, това виждам. Милост Господи. И за дрехите. Виждам една милосердна сестра, само че е обърната с гръб. Не знам защо, но е обърната с гръб. Бъдете милосърдни, не милосърдни, а милостиви сестри. Всички трябва да са милосърдни. Към болните бъдете милостиви. Това е отлично. Здравей. За тази Красимира. Да, Красимира от Левски Г. Да, една арфа им, някаква арфа такава. Арфа, на която свири, да. Ами някаква арка, нещо. Не арка, арфа, арфа. Арфа, да. Музикален инструмент. Да, музикален инструмент. Свири на... Да пее и да слави Бога. Да пее. Да. А за Розалия ли беше? Розалия, братовчетки. Да. За Розалия имаше нещо... Ели, е... Те нали две... Али. Те нали две Розали бе, но за Али. Розалия след Красимира, която се молиха, да. Една инвалидна количка, не знам какво означава. Еми тя в момента е много зле, нали, на дишане изкусено ли, как бе. Ама се надяваме, че Господ ще я вдигне. Mm-hmm. Тя е на количка, е сега. Налегло е, налегло е. Един брат, който от диабет, беше болен от Варна, ли не знам как, вече забравих името. От диабет това момче е на 13 години. Като един будилник, часовник такъв. От ами трябва да става да се моли сутрин. Да се събужда и да се моли. За една жена, която болест на кръвта.
Болест на кръвта една жена имаше. На врата? Не, болест на кръвта. На кръвта? Да. А, калинка? Да. Като касис, но касис е още наклоните. Касис. Като? Касис. Касис, да. Едно мъничко черно такова. Да, да. Трябва да и аз може би ще и пиша. Касис, когато баща ми беше болен от рак на панкреаса, аз се молих и виждам едно растение. Един път ми се показва, втори, трети път и викам: Господи, кажи ми какво е това растение. И на друг ден, като излезнах, го видях в двора. Касис. Краст от касис. Той не можеше да спи. И аз замах едно клонче, заедно с шумките, нарезах го с това клончето, кипнах го там в малко вода и му дадох да пие. Той пил от тая вода и вика: Боклука. Обаче сутринта вика: Както легнах с нощи, като ми даде този чай, така се събудих сутринта. Толкова сладко съм спял. Чувал съм, че в касица има много концентрирани витамини. Дали? Но, може би, Калинка трябва да яде касис и да пие касис. За сърцето й. Нали нова пък желязо в кръвта е това? Калинка. Да, то сякаш хем касис, той като мечо грозде, но тънко черно. Да, точно такова, като мечо грозде, но ти малки грозденца такива. Важно е. Добре. За Йонка, сякаш един клон, който е паднал от едно дърво, нали, дървото е живо, да, но клона е паднал, сух клон, който е отрязан от дървото. Е паднал. Йонка да внимава много, защото това дърво, не знам кое е, но да не се отсече, нали, от църква. Аз знам, че тя се колебае, дали да ходи на църква там, дали да не ходи, какво да прави. Да не се отсече заради тая или оная църква, да се отсече от Христос. Да ходи където иска, но да ходи на църква. Да търси Господ. Защото лукаве ще търси начин да я отсече. Той мен търси да ме, и вас търси да не отклони от църква. И ще намери причина. Ще намери причина, за тебе така говорят на Солонска, не дай да ходиш или нещо друго. Не се притеснявайте, продължавайте, държте се за Исус и за Словото. И Йонка да чете повече Божието Слово. Да чете повече, не една глава, 5-10 глави. И тогава да се, нали, усилва в Божието Слово. За Нора, сякаш на една ограда, така като плет, е едно бяло перо бяло, такова падна на една ограда, плет. И, и долу един котел, такъв от тези котлите, старите с вода. Котел. Ператник, голем котел. Котел, да. Но и перото, някакво бяло перо. Такова. Еми, писателка, да става писателка да пише. За този Мариан. Мариан ли беше? Мариан, някакво такова пердема, което сякаш е мръсно и така се разтваря, в смисъл пердето. Пердето се отваря, да, така, на прозорец и то се отваря. Ами, брат Христо, като се обадиш на Петка, да не някакво перде, ако има там изцапано, на прозореца да не бе изцапано от църквата. Неко перде, защото тия нечистивците, магиотите мазат по пердета, по врати, по прозорци. И за дрехите един купол от църква по златен такъв. Купол на църква, православна. Православен купол. Да, нещо.
хората, които получават дрехи, да посещават църквата, да ходят на църква, на която и ще да е църква. Защото християнин без да ходи на църква, към християнин. Да ходи на църква, къде брат? Искахме да се помолим за брат Димитър Количев. Нека се помолим. Абе, имате ли информация, какво става с него? Нямам, но имам така чувство. А, добре, че трябва да се помолим. А, казаха ми, че има намален хемоглобин и те му преливат сигурно нещо или кръпили. За брат Количев и още една нужда. Вчера оперирана от рак. Тя се грижеше за Ицко, докато беше още бебе. Новородено. Първите дни тя се грижеше. Жена ми няма. Цветанка. Да се изправи. Господи Исусе, молим те за нашия брат Димитър Количев, който е в болница. Възстанови, нормализирай хемоглобина в кръвта му. Господи, и лекарите са от Тебе. И Ти си дал на лекарите знания. И в Твоето Слово пише, Бог даде лечебни свойства на тревите. И благоразумен човек няма да ги пренебрегне, а неразумният ги отвърля. И ние Те молиме, ако трябва и някакви треви или някакви лекарства, Ти знаеш, или трябва да му се прелие или плазма, или кръв, както решат лекарите. Но ние го предаваме пред Ти всичко в Твоите прободени ръце. Амин.